Точно в 6. Аз, Христина Христова, Павлета Терезийска, Юлия Наева и Иво Бързаков ви казваме добро утро. Денят започва. Благодарим ви, че е в нашата компания. Политика и ограничителни мерки заради коронавируса. Така накратко може да обобщим темите, които сме ви приготвили в днешното предаване заедно с редактора Маргарита Иванова. Подробностите и това какво още ще видите днес до 9 ще ви кажем след малко. Сега към новините с Юлия. Добро утро. Добро утро и от мен. Днес ще започнем с акцентите от снощната среща на върха на евролидерите, която се проведе онлайн, разбира се, заради COVID-обстановката. Едно от решенията, които стана ясно, че са взели те, е, че ще бъдат въведени нови тъмночервени зони на местата, където има най-много случаи на COVID-19. Но какво още се разбраха, ще говорим след малко в първата ни емисия. А иначе новите случаи на коронавирус в нас са 455 при направени повече от 7600 теста. Така накратко изглеждат първите ни новини, които подготвихме с Галя Караиванова. И всичко това, което казваш, на фона на продължаващите искания на бранша засегнат от коронавируса да отпаднат ограниченията. Днес ще говорим за това кога моловете и ресторантите ще отворят. Знаем какво е мнението на властите, но пък от секторите заплашват с протести. Дали и какви ще бъдат те? Очаквайте тези разговори малко по-късно в предаването. Иво, какво е спорта? Здравей! Протести ще има и в спорта, реално. Те са свързани с назначението на Ивайло Петев за национален селекционер на Босна и Херцеговина. Доста сериозен отзвук в тази страна, след като Ивайло Петев получи възможността да води Босна и Херцеговина, да води една 100 милионна селекция, но отзивите не са добри от страна на феновете. Не му е за първи път, за съжаление, или му върви при посрещането в дадени отбори, очевидно. Ще разберем. Малко по-късно ще коментираме това. Какво ще бъде времето днес? Павлета, здравей! Добро утро! Затоплянето в страната продължава и днес, и към почивните дни. Ще бъде дори още по-топло от по-високи температури, тези, които ще имаме днес. Разкъсана облачност, по-значителна в Западна и Централна България. А кога ще вали, ще разберете веднага след новините. Така започва денят ни днес. Останете с нас в следващите 3 часа в ефира на БНТ. Петък сутрин в денят започва. Очаквайте! Какви са нагласите на избирателите за предстоящите парламентарни избори? Колко и кои партии се очаква да влязат в парламента? Последни данни на Gallup International. Защо парламентарната комисия по енергетика отхвърли предложенията на ДПС за промени в закона за енергетиката? Гост – депутатът Рамадан Аталай. Как се справяме с пандемията и има ли риск от ново повишаване на натиска върху здравната система? Гост – директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Реакции и действия на бизнеса след заявката на властта за удължаване на мерките. По зрителски сигнал, защо жителите на видинските общини Ново село и Брегово периодично остават без ток и какви щети отчитат домакинствата? И още, къде у нас любителите на дрифтенето могат да упражняват законно атрактивното си хоби? Всъщност и вчера темата продължаваме и днес, свързана с мерките в нашата страна за неразпространение на коронавируса. Ще има компромис за учениците от 5 до 12 клас и те ще се върнат по схема на училище. Това каза на редовната пресконференция на здравните власти у нас, премиерът Бойко Борисов. Колкото до отварянето на ресторантите, ситуацията ще се наблюдава до 31 януари и след това ще се вземат решения. Разхлабването на мерките може да доведе до нова криза заради настъпващият от Великобритания нов щам на вируса. Това е секвенатор, машината, която до дни ще даде отговор. Разпространена ли е новата мутация на COVID-19 и у нас? Повод за съмнение има. Вече в няколко болнични лаборатории забелязват аномалия при диагностиката на един от гените на вируса. Просто нашите машини не го отчитат. Тоест все едно няма S-ген. А всичките други два гена се отчитат с високи нива, което значи, че във всички случаи имаме човек, който е заразен с коронавирус, но ние не отчитаме S-гена. Този вариант на вируса не води до по-тежко протичане на заболяването, но е в пъти по-заразен от класическия щам. Той се разпространява много по-бързо на базата на високата концентрация, която намираме в носоглътката на хората. Тя е между 10 и 100 пъти по-голяма. В рамките на 4 седмици в Великобритания той успя от 10-15% вече да заеме дял над 75%.
Притеснението на експертите е, че ще тръгнем от много по-високо ниво на заболеваемост към евентуалното разпространение на новата мутация. Всъщност, три пъти по-високо в сравнение с ситуацията през ноември, когато бе най-тежкият момент на епидемията у нас. Болниците не успяваха да приемат всички нуждаещи се от лечение, а смъртността беше рекордна. Всичко това може да го умножите по 7. Трябва изключително внимателно да се говори и да се обсъжда какво точно трябва да се разхлабва и кога. В момента в Великобритания 10 души заразяват 27 души. Това предстои да се случи в Европа. Кога то ще достигне до нашите граници, надявам се колкото може по-късно. Ако избързаме и предприемем мерки за крайно разхлабване, много бързо ще се сблъскаме с ефекта от разпространението на новия щам. Учениците от 5 до 12 клас все пак ще тръгнат на училище, както е договорено. За сега няма да отворят ресторантите и заведенията. Ние нямаме окончателно решение, защото ще наблюдаваме ситуацията до 31. Ако върви така и с бранша се разбереме при някакви условия да работят, това ще бъде разговор на нашите експерти. С 3 месеца до края на април вероятно ще бъде удължена епидемичната обстановка. Предложението на здравния министър трябва да се гласува от Министерския съвет. Това беше позицията на властите вчера, но собствениците на заведения реагираха остро заради продължаващата забрана да отворят. От Българската асоциация на заведенията и Сдружението на заведенията в България обявиха, че организират национален протест. Част от собствениците на заведения в Пловдивско са категорични, че на 1 февруари ще отворят врати за посетители. Според Марин Владиков, това ще се случи дори и с риск да бъдат глобени. Ние не може да продължим да работим по този начин. Нашия персонал изнемогва на 100%, дори и с помощите, които са отпуснати. И тук е моментът да вметна, че ние не търсиме помощи, ние искаме да си заработим нашите пари. Други представители на бизнеса обаче смятат, че дори и заведенията да започнат дейност, клиентите ще бъдат малко, защото януари и февруари са най-слабите търговски месеци в Пловдив. И дори да има някаква работа, тя ще бъде изключително недостатъчна за покриване на разходите, но би освободило държавата от ангажимента да подпомага бизнеса, нали, с тези 20% от оборота, които са обещани, но в край кръщата все още, нали, не сме получили. От управата на една от големите бирарии в Пловдив също смятат, че не е рентабилно залите в заведението да работят на 50%. Затова няма да отворят и ще продължат с доставки по домовете. Това са много трудни решения и за сега собствениците са решили, че оставаме на този режим на работа, докато не се изяснят официално нещата. Ресторантьорите се притесняват и дали ще успеят да задържат персонала си, въпреки че са кандидатствали за подпомагане. Мерките, по които сме кандидатствали, това са 60/40. Кандидатстваме също за 20% оборот на база миналата година 2019, декември-януари месец. Очакваме се още плащания и резултати. Много мудно и много бавно наистина става. И факта, че малко хора са подали документи, а в същото време става много бавно, говори лошо, нали, за администрацията. Заведенията, които ще отворят на 1 февруари, ще спазват противоепидемичните правила, обещават от бранша. Още за това, както и другия сектор, който беше и е много засегнат, това са моловете. Ще разговаряме малко по-късно в нашето предаване. В крайна сметка ще се съгласят ли с властите или не, ще разберете, ако останете с нас. Лекарите правят всичко възможно, за да спасят краката на Кремена Манова. Жената, която беше спасена по чудо, след като прекара цяло денонощие при минус 20 градуса в Рила планина. 42-годишната Манова е настанена в клиниката по термична травма в Пирогов. Състоянието е стабилно, но все още е рано да се каже дали премръзналите крака на жената няма да бъдат ампутирани. Планинските спасители, които откриха и спасиха Кремена Манова, определят това като истинско чудо. За нас загадка, за нея чудо. Това оцеляване. В кюстендилското село Пиперков Чифлик, където живее Кремена Манова, хората разказват, че била ясновидка. Има отзиви, че била ясновидка, гадателка, помагала била на хората. Аз мислех, че е по-умен човек, но да тръгне сама изрила из планината, че това е
малко има нещо нередно. Изненада ми, да. Аз я познавам като добра, възпитана жена, как може да е стигнала до там, просто не знам. Какви са и били, какъв е бил случай. В селото са готови да й помогнат, за да се възстанови по-бързо. А спасителите напомнят, че наистина е чудо, че без зимна екипировка, само с клин и градски боти, жената оцелява 30 часа при безпрецедентни условия. След прекарана цяла нощ на минус 20 градуса, нямам спомен някой да е оцелял. Наистина, то е невъзможно. Не е потърсила помен, защото не искала. Значи тя не се обадила на своите близки и приятели, къде отиви, какво ще прави. Не е звъннала по телефона за помощ. Тя ми спомена, че е получила Божия СМС и тръгва по Божията пътека. На колегите от лифта е казала, че ще спи под звездите, но на никой не се е обадила кога и как е тръгнала. Просто това, че открихме договор с мобилен оператор и там имаше нейния телефон, може би това я спаси. Жената все още е в болница в тежко състояние. Вероятно е да се наложи ампутация на краката. Делото за катастрофата, при която загина Милен Цветков, започва по същество на 23 февруари. Това става близо 10 месеца след инцидента. Подсъдимия Кристиян Николов поднесе съболезнования на близките на журналист. Кристиян Николов поиска от съда да бъде скрит от камерите и фотоапаратите. Още при обяд адвокатът му е подал молба подсъдимият да не бъде сниман както в съдебната зала, така и в коридорите на съдебната палата. Защо се криеш така? В съдебната зала Николов за първи път застана очи в очи с сестрата на Милен Цветков и с майката на сина му. Тъй като до сега не съм имал възможност да се срещна с близките на пострадалия, искам да използвам този момент и да изкажа моите най-искрени съболезнования за загубата. Знам, че това нещо не би могло да ви утеши, но искам да знаете, че искрено съжалявам за случилото се. Съдът прие синът и дъщерята на Милен Цветков да бъдат частни обвинители и граждански истци по делото срещу Кристиян Николов. Това стана повод адвокатът на подсъдимия да поиска отвод на прокурора Иван Кучиев. Причината, според публикация в електронен сайт, представителят на държавното обвинение бил близък с Менко Менков, адвоката на наследниците на Цветков. В съдебната зала стана ясно, че Върховната касационна прокуратура е проверявала фактите в публикацията и било установено, че те не отговарят на истината. Защитникът на подсъдимия, един от защитниците, каза, че нямало значение дали са верни или неверни. Напротив, има огромно значение дали са верни, тъй като тези твърдения са неверни, бяха проверени от прокуратурата, включително до Върховна касационна прокуратура. Считам това като искане да си определят удобен прокурор, тъй като не са доволни от правната квалификация, която е направена. Защитата на Кристиян Николов за пореден път възрази срещу обвинението за умисъл и настоя, че катастрофата е станала по непредпазливост, а прокуратурата избрала по-тежкото обвинение по субективни съображения. Съдът не намери основание да отстрани прокурор Кучиев и допълни, че само доказателствата по делото ще определят крайното решение, както за вината на Николов, така и за конкретната квалификация, ако бъде признат за виновен. И днес Кристиян Николов и адвокатите му запазиха мълчание пред медиите, което не ги спря в съдебна зала да обвинят журналистите, че дават думата само на пострадалите и прокуратурата. Ремонт на закона за енергетиката. Причините. Стимулиране на производителите на зелена енергия заради ограничаването на въглеродните емисии и предстоящата пълна либерализация на енергийния пазар. От ДПС поискаха токът за бита да се купува от борсата от енергодружествата, които ще го доставят на домакинствата вместо Националната електрическа компания. Мотивът с предстоящата през лятото либерализация на електроенергийния пазар се обезмисля функцията на НЕК. Предлагаме Националната електрическа компания вече да не изпълнява функцията си на обществен доставчик. Ако не направим пълната либерализация, това означава, че влизаме в изборния период. Това означава, че закона, който имаме пред нас, включително и директивите, които досега са представени от Европейския съюз, не се изпълняват. От БСП останаха изненадани от предложението. Може да се стигне до извода, че за да превозиш една стока ще ти трябва кон и каруца, обаче да си поставя каруцата пред коня и нищо няма да се получи в крайна сметка. Защото не може да говорим за кардинални промени в енергетиката, каквито се предлагат в момента от него, без Министерство на енергетиката да се е направило труда да направи една щогода приемлива стратегия за устойчиво енергийно развитие. Какви ще са отделните етапи, какви са приоритетите, какво ще струва това на държавата? От ГЕРБ не подкрепят идеята. Това не е начина между първо и второ четене, без обществена дискусия, да се входират тези текстове. Разбира се, това до
до изборите няма как да се случи и се надявам, че след изборите ще има правителство, което ще се умее да реши този проблем, а ние му оставим това наследство. След като не срещнаха подкрепа, ДПС оттеглиха предложението. Парламентът прие електроенергийният системен оператор да осигурява необходимите резерви чрез търгове с електроцентралите, вместо досегашната практика да се плащат милиони на тецовете в аванс за така наречения студен резерв. Малките производители на ток вече ще продават на борсата, покривните фотоволтечни централи ще могат директно да подават ток на своите съседи без нуждата от присъединяване към преносната мрежа от ЧЕС, EVN или Енергопро. Депутатът от ДПС Рамадан Аталай ще бъде мой гост в днешното предаване, за да поговорим още малко за предлаганите промени в закона за енергетиката. И към световните новини. Сега всички световни политици следят първите ходове на Байдън. Във външнополитически план очакванията са както от големите световни организации, така и от държавите, били те партньори или съперници. Световните лидери вече изпратиха поздравителните си писма до Байдън. Остават надеждите и предположенията как държавите им ще попаднат в новата външна политика на Съединените щати. Джо Байден обяви, че интересите на страната ще се защитават от международните институции, а съюзници на Вашингтон ще бъдат държавите, изповядващи традиционните демократични ценности. След управлението на Тръмп, администрацията на Байден ще трябва да изглади по обтегнатите отношения с съюзниците, особено с НАТО. Америка е най-силна, когато работи със своите съюзници. Що се отнася до несъюзниците? Едва ли администрацията на Байден ще влезе в търговски войни с Китай. Не се очаква и промяна в отношенията с Русия. Надеждите за подобряване на връзките с Техеран са големи, но вероятно и през следващите 4 години противниците на Съединените щати ще останат същите – Северна Корея и Иран. На Балканите, регион, който Байден много добре познава, също са с очаквания към новата администрация във Вашингтон. Новият американски президент наследява тежки преговори между Белград и Прищина. Надеждите за пробив в разговорите са особено големи в Косово. За албанците Господ е първи. Веднага след него на второ място е Америка. Очакванията трябва да се смълят. Хубавото нещо е, че Байдън е много по-предвидим. Но Байдън не може да помогне на Косово, каквото е днес, без лидерство и без никаква инициатива. За разлика от предшественика си, Байдън ще мобилизира цялата дипломация в борбата за овладяване на климатичните промени. Искам да съм ясен и за минута не подценявам трудностите при изпълнението на ангажиментите ми в борбата с климатичните промени. Но в същото време никой не трябва да подценява решителността ми да ги изпълня. Първата стъпка беше направена в първите му часове в Белия дом. С указа за връщане на Съединените щати в Парижкото споразумение за климата. Помощ за пострадалите от наводненията в Батановци от Българската патриаршия. От името на патриарх Неофит, който вчера имаше имен ден, белоградчишки епископ Поликарп отслужи молебен и раздаде на хората пакети с хранителни продукти и препарати за дезинфекция. Святи Боже, святи крепки. Хората от Батановци оставиха за част наводнените си дворове и дойдоха на молебена в центъра на града. Те все още не могат да се отърсят от спомена за преживяното. Едно стъпало ни делеше от влизането вътре в къщата. Едно стъпало ни делеше. Но психическото ми здраве никой не може да ми възстанови. Благодарим за материалната подкрепа на Светия Синод. Това до някъде е и морална подкрепа. Пострадалите семейства се радваха на пакетите с най-необходими хранителни продукти, както и на препаратите за почистване и дезинфекция, които представители на Светия Синод лично доставиха по домовете им. Хората наистина ни приемат много топло и ние сме благодарни. Благодарни сме за това, че те, въпреки всичко, стоят здраво в своята православна вяра, в своята духовност и се стремят да бъдат близо до Бога, до църквата. Пострадалите домакинства ще получат по 375 лева еднократна помощ, а за най-силно засегнатите чрез Комисията по бедствията и аварии ще има и допълнително подпомагане. Хората, които бяха евакуирани, са си по домовете. Изчистили сме идеално улиците от наноса, който беше от реката. Най-вероятно утре или в други ден ще бъдат измити всички улици и обезпразнени.
Батановци е само началото на подкрепата, която оказва Светия Синод на пострадалите при наводненията семейства. През следващите дни продоволствени пакети ще бъдат доставени и на други населени места, като Трън и Петърч. У нас се роди още едно бебе с антитела срещу COVID-19. Това стана в частна болница в столицата. Такива случаи на бебета с антитела все още не са чести. В случая те са преминали през плацентата, докато майката на Адриан е била болна от COVID-19. Адриан на 3 дена тежи 3 кг и 100 грама, висок е 50 см от София. Вече се е срещал с COVID-19. Когато била в 8-я месец от бременността си, майка му се разболяла. Изкарах го много леко, не съм пила никакви антибиотици, лекарства и така нататък. Бебето се чувстваше добре през цялото време. Щеше ми се да не му се случват тези неща от толкова малък, обаче това ще го направи само по-силен, така че всичко ще е наред, надявам се. Адриан е здрав и е добре. Лилия била наблюдавана през цялото време на бременността си в болницата. Там знаели за коронавируса и щом с Цезарово сечение Адриан се родил, веднага му бил направен тест. То даде положителни ИжЖ антитела, които ни интерпретираме най-вероятно като преминали трансплацентарно майчини антитела, тъй като ИГМ е отрицателен, а той всъщност е маркера за активна болест и при възрастните, и при новороденото. Адриан не е бил болен вътреутробно, но какво е интересното в тези случаи? Все повече ще стават вероятно тези случаи на новородени деца с положителни антитела. Интересното е това, че във времето се твърдеше, че не преминава болестта и не преминават майчините антитела трансплацентарно. Предстои да го видим от научна гледна точка. В тази болница вече е имало 6 майки с активен COVID-19. Бебетата са били добре, но нито едно не е имало положителни антитела като Адриан. Майките, които им се наложи да го прекарат докато са бремени, да не се притесняват. Най-важното е да са спокойни, за да е добре бебето. А Адриан, телевизионна звезда по неволя още на третия си ден, се разплаква и отведен да яде. Промени в тежестта на критериите за уседналост при приема за детски градини в София. Временният и постоянният адрес вече ще дават повече точки за класирането. Предвиждат се и промени на таксите. Ако живеете от по-дълго време в София, вече ще имате и по-голям шанс детето ви да бъде прието в общинска детска градина. Промяната идва с реда за прием в детските заведения на територията на общината. Точките за постоянен и настоящ адрес се увеличават, като за постоянен адрес, не променян в последните 3 години, децата вече ще получават 4 точки, а за настоящ 3 точки. Промени на територията на Столична община няма да се считат за промени. Т.е. ако адресът е бил в един квартал на София район и променен на друг, ще си остава, все едно не е променен. Така че наистина ще имаме една доста ясна посока за обхващане на децата в градини в района, в който живеят. Обсъждат се и облекчения, свързани с таксите. За родители, които в момента са се ползвали от преференции за заплащане на такса от 50% и съответно от 75%, тези родители ще бъдат напълно освободени и няма да заплащат такса. Останалите родители, които не ползват преференции за заплащането на такси, ще бъде намалена с 6 лева. Промяната в критериите за уседналост ще влезе в сила още от тази година. Кандидатстването за детските градини на територията на Столичната община започва през март, а първото класиране ще излезе на 14 май. За сега обаче промяната в таксите е на етап обществено обсъждане и ще стане факт едва след като бъде одобрена и от Общинския съвет на София. Кратко прекъсване за реклама, а след това продължаваме с вашите зрителски сигнали, които изпратихте на нашата Facebook страница и преглед на социалните мрежи. Останете с нас! Сега
Разбира се, традиционно по това време ще погледнем към социалните мрежи. Деня започва БНТ, нашата фейсбук страница, на която може да ни изпращате вашите зрителски сигнали. В последните дни те изобилстват, основно свързани с тема ремонт и проблеми, свързани с това. Вече видяхте част от нещата. Днес продължаваме и с други такива репортажи по ваши сигнали, така че продължавайте да ни пишете. start@bnt.bg е другото място, което нашите репортери следят за вашите сигнали. Нека да започнем сега и обзора вече с неща, които са направили впечатление и сте коментирали в последните часове в социалните мрежи. Величка Гиева. Спирка за хората стана една от бензиностанциите, пише тя, защото на спирка метростанция Люлин всъщност няма спирка, както казва тя. Особено в дъждовното време и в по-лошите навън условия в момента. Това е проблем. Виждаме и майка с детска количка се налага да чака под навеса именно на бензиностанцията. Добре, че в случая имат и бензиностанция. Наблизо. Хората къде да се подслонят за малко, макар да въобще да Ето не... и спирката. Ето и спирката. Виждате, че наистина няма навес и всъщност това е проблем за хората, които използват този градски транспорт в Люлин. Да не говорим, че пък там, където има навези, вече са изпочупани и това сме показвали. За съжаление, да. Вандалските прояви не са една или две. Това, между другото, знаем един от проблемите, свързани с спирките в София, тяхното изграждане и поддържане. Преди години имаше и такъв скандал в Столичният общински съвет с една обществена поръчка. Въобще има дълга история цялата тази ситуация, тази история. Има защо да я поставим отново на дневен ред. Продължаваме нататък с снимка на Стефан Америков. Здравейте, добър вечер и така нататък. Сега ще се опитам да ви преразкажа всичко, което той сигнализира за човека, който преди известно време съвсем спокойно и самоуверено с магическа карта, десен мигач, решава, че може да си позволи да наруши отново правилата за движение по пътищата. 20 метра по-надолу реши и там да направи нарушение. Зави наляво от лента за направо. Естествено, засичайки и другите шофьори. Разбирам, казва той, че бързаш да вземеш половинката от работа или да се прибереш секунда по-скоро да не изтървеш някоя серия на поредната сапунка, иронично отбелязва. Но когато утре някой не дай си Боже, стане нещо на пътя с твой близък или роднина, сети се какви си ги правил. Всеки ден, може би всеки един от нас изпада в такива ситуации на пътя, за съжаление. Аз много пъти си задам въпроса, добре, ако приемем, че тези шофьори наистина са добри шофьори, имат добри умения, могат да се справят в различни ситуации или по-скоро да реагират правилно. Взе ли замислят обаче, че има и такива, които вероятно биха се стреснали от техните действия и съответно те ще сбъркат и могат пък да бъдат причина за някакво пътно-транспортно происшествие. Аз лично си признавам, много пъти съм изпадала в ситуации, в които на моменти наистина се стряскам и не знам как да реагирам, да кажем правилно. Случва се наистина, но аз тук трябва да бъдем по толерантни. Това е проблем на шофьора, който не знае как да реагира. От друга страна... Не сме на състезание, но казвам, че този човек... Мисля, ти не можеш да си в главата на човека, който решава в случая да сече път, да преминава от една лента. И да знаеш как да реагираш в дадена ситуация. Ти можеш да внимаваш, но... Да си подготвен. И е много важно къде взимаш книжка. Много е важно. Дали взимаш в София, или взимаш в... Зависи как я взимаш. Сега това е дълга тема на работа. И това, но дали я взимаш в София, където трафика е един, или я взимаш в малко по-малък град, или... Правилата за движение са еднакви на всяка. Еднакви са на напрежението и динамиката на самия... На самия трафик е различна в София. Просто е различна и ти трябва да си част от него. Затова и, например, на един мой приятел, колега, каза брат ми, понеже той кара бус, в София, когато се върне в Перник, хората в Перник, странно им се случва това, което той прави като шофьорски навици, които си изградил. Но не трябва да се подценява от движението в малките населени места извън София. При да стане голям скандал. Не, говорим, Юля, за това, че по принцип
образно казано, в провинцията има три светофара, а тук трафика е малко по-сериозен. И по-сериозно е напрежението върху самите шофьори. Да, ще има населени места без светофар. Сега да не изборявам такива. И пак могат да станат страхотни инциденти. Така, че... А и въпросът е, че някои шофьори много си надценяват уменията. И да. Не помня, имаше статистика, че точно по-самоуверените шофьори предизвикват повече инциденти на пътя, защото много често си надценяват способностите. Казвайки си, о, аз тук няма да имам проблеми така нататък, но се случват инциденти. Ето в Дружба, сега не знам точно как се е развила ситуация. Инцидента е от вчера, съвсем пресен случай. 76-годишен мъж. Предполага се, че има опит значителен на пътя, но в крайна сметка какво е направил? Изпреварил е автобуса, а пред него има пешеходна пътека. Да, да. За това казваме, никой не е в главата на хората около себе си, в шофьорските им умения и прочие, така че нищо не беше просто да си спазваме правилата. Ако си се объркал, изчакай, дай си мигач, ако този човек в случая, с който го говорихме. Но няма да стигнем до консенсус на тази тема, така че дайте нататък да продължим, за да имаме време да погледнем и повече сюжети. Кристиян Крумов, това е парк, градина или тревна площ, поне според община Варна и фиша ми за неправилно паркиране. Ами вие преценете какво е. Наистина, според общината най-вероятно е нещо като зелена зона. Имам предвид наистина парк или зелено пространство, след като е забранено да се паркира. Между другото, този проблем го има във Варна за сигурно 15 години. Хора паркират върху тъй наречените зелени площи, виждате ги какви са и в крайна сметка ти получаваш фиш или глоба, да го наречем. И накрая всъщност се оказва, че там няма никаква зелена площа. Така може да ня виждаме зелените, но тя вероятно се води такава. Да, именно. По устройствен план, че видно. Все пак има дръвчета, виждаме. Има дръвчета, малко бетон. Просто едно място, когато не е обособено за паркинг, не би трябвало да паркираме там. Не би трябвало и въпроса къде тогава. Ето това вече, влизаме. Хайде кажи за Дружба. Ами... Както пише човека, пичове, взимайте колите и да направим кръгчета на езерото. Така пише автора на публикацията. Не е смешно. Наистина, не веднъж и аз самата съм виждала автомобили, които минават по алеите, които са пешеходни места. Обикновено това пространство е пълно с деца, майки с колички, възрастни хора, ако щете. И тук-там се появява автомобил като този, който видях. На когото шофьор също трябва да му четеш мислите. Какво смята да прави в този един момент? Защо изобщо е там? Някъде? Има ли някаква дестинация, към която минават тези коли? Или просто случат да шофират? Разхожда да дете с количка раз друг тип. Според мен, тъй като регистрацията не е софийска, не знам сега човека откъде е, може би Стара не е наясно много на къде отива. И не то очевидно е парк. Не знам, че е парк или няма как да се объркаш. Нали, знаете, винаги трябва да търсим някакво минимално оправдание. Да, преди малко не оправдахте другия човек. Нападахте го много сериозно обаче. Защото знаехме твоята позиция по въпроса и знаехме, че ти ще се справиш с неговата защита. Добре. Сега ще ви кажа. Като почне клипчето, ще ви кажа откъде е. Няма никакво няма да значение. Почне, няма да почне. Да, ти каза, че от Стара Загора обвини старозагорци, впрочем... Обвини старозагорци, не, просто отбелязвам фактите. Когато фактите говорят и боговете мълчат, нали? Да, сега аз да преминем мога към друга... съвест да кажа, че сме много нетолерантни на пътя старозагорци. Да минем към една тема, която вълнува всички ни времето. Да. Така. Показвам ви един прекрасен изгрев от Черни връх. Снимката е на Краси Матаров. С препратка към времето днес в планините ще има разкъсана, често значителна облачност на места и превалявания от слаб сняг. Конкретно на Черни връх дебелината на снежната покривка е около метър. Температурата тази сутрин е минус 6 градуса, а максималната ще бъде минус 3. Но поради преноса на топъл въздух от вчера няколко пъти го споменах, имаме едно затопляне не само днес, но и в следващите дни, което ще се отрази, разбира се, на температурите в планините и днес, и в курортите, а вече по планинските върхове няма да бъде така студено, както през изминалите дни. Малко гледката е като на някоя отдалечена ледена планета. Да, така изглежда красиво. На тема лед, ако продължим, през следващите няколко дни ледените висулки значително ще намалеят. И вчера показвахме ледени висулки по пътя за Смолян, ако не се лъжа. Ето тук още едни с коментара на специалистите от Института по метеорология и хидрология за това предстоящо затопляне. Вероятно тази гледка вече ще бъде малко по-различна. Това от водопад Полска Скакавица. И намерих и нещо доста любопитно, красиво.
интересно и много рядко срещано явление, именно тези цветни дъгови облаци. Ако се загледате, наистина все едно има една дъга, която е преплетена в, в облака. Цветният облак е известен като пилеус. Тези облаци могат да бъдат оцветени в ето тези най-различни цветове на спектъра. Състоят се от малки водни капчици с почти еднакъв размер. Специфичните цветове на на тези дъгови облаци се дължат на пречупването на слънчевата светлина в малки капчици вода. Веднага теорията на конспирацията. Ще ти кажа, че това са от самолетите и нещо пръска там по облаците. 100%. Гледахме го това със самолетите. Ти беше на друго мнение тогава. Как ти бе? Аз не съм по теорията на конспирацията. Да. Само ги казвам време на време. Да, добре. Ще видим ли още снимки или видяхме всичко? Нещо от сайта ни? Аз реших да ви покажа едни захарни ваксини срещу COVID-19, как изглеждат от Германия са те. Пекарна в Дортмунд изненадва клиентите си със сладкиши с надпис «Чао, COVID-19! Няма да бъдете пропуснати!» Така че, как изглеждат въпросните сладки, може да видите и на нашия сайт. Наскоро ръководителя на института Робърт Кох в Берлин коментира, че ситуацията с коронавируса в Германия е напрегната и може да се задълбочи, но има шанс към края на годината епидемията да бъде поставена под контрол. Да се надяваме. Ами, ако изядеш тази голямата ваксина, може да ти навреди, да ти кажа честно. Сам ставаш антитяло направо, тези... след няколко особен. Тези ваксини, ами, като то, цяло епидемията... Все пак две дози трябва да изядеш от тази. В рамките на месец. Не на 21 дни. Да. Провокира креативност сред много хора. Има търпение, човека добре се е справил, а да не говорим за търговския трик, сигурно има и ефекти от него. Абсолютно. Нека ами между другото на най-популярна бира продажбите паднах в тази година, в която излезе COVID-19. Не им казвай името. Много интересно, защото повечето, между другото, американци четох, че си мислят, че това е именно тази бирена напитка, след тя води до COVID. Виж, тази теория не сме срещали до момента, но там какви ли не се зародиха в Съединените американски щати, така че няма да се... Да изпием по един дезинфектант и всичко ще приключи. Не! Те хората вече знаят. Иво се шегува. Не е необходимо. Те си мислиха, че и Доналд Тръмп се шегува. Нашите зрители са интелигентни. Да, абсолютно. Съгласна съм. Ето и едни интелигентни хора. Добрия пример да ви покажем. Ива Дамянова е автор на снимките, които сега ви показваме с колегите. Къщички за бездомни кучета или котки, оставена храна. Все по-често ми прави впечатление в социалните мрежи, че такива къщички, импровизирани от кашони, се срещат на много места. Има и добри примери. И има и такива, които веднага коментират в противоположната посока, че не трябва да се грижат по подобен начин за бездомни животни, защото ги събират на глутници. Да. Говорим за кучета около блоковете, те не ги искат. Така че, все пак има и другото мнение и общината трябва да се погрижи за бездомните животни, когато ги... Гледахме наскоро в една пекарна, ако си спомняте, на тези хубавите къщички до Южния парк. Там животните са доста... Но те хората са си свикнали с тях там. Да. Абсолютно. И към обичайните гледки. Мария Данова от Пловдив публикува тази снимка и сигнала. Жената се е опитала да мине с количка, с детенцето си по този тротуар. Като... Така наречен тротуар. Така наречения, да. И пише тя, ако собственика на бъдещата поредна кооперация се припознае, няма да е зле да поизчисти тротуара, да сложи някаква табела. Макар, че и да искам, няма как да пресека еднопосочния булевард и слязох на улицата за да заобиколя и 200 метра уточнява тя по-надолу. След кръстовището е същия филм. Аз да ви призная, като гледах тази снимка, не съм сигурна дори да се поразчисти как все пак тази жена и не само тя би минала по тротуара. Аз не съм сигурен докъде завършва тротуара, ако четем, че там ще бъде оградата на този двор или там каквото е. Как ще минават хората? Не, вероятно няма да бъде чак толкова... Тесен тротуар. Да, тесен тротуар. Това все пак са ремонтни дейности и когато се свали тази ограда, сигурно тротуара ще стане по-голям. Но при всички положения очевидно се налага и подмяна на плочките. Ако погледнем и самите корени на дърветата, нали, тук вече са доста над повърхността и самите те са допринесли за това част от плочките да бъдат начупени. Но и на Ботевградско има подобен казус, свързан с велоалеята. Понеже имаше строителен обект там и не е изчистено около велоалеята. Оградата е точно до нея.
Не е комфортно. Добре, окей. Поглеждаме към спортните теми. Формула 1. Световният шампион Луис Хамилтън може и да няма договор за новия сезон, но показва как се подготвя за него. Той показа как изкачва над 1000 метра с своята ски екипировка. Доста изтощаващо е. Говори за това как въздуха е разреден, но това му се отразява явно добре. Неговият договор все още не е факт, въпреки че преговаря с Мерцедес за оставане в тима. Има така разнопосочни мнения къде са разминаванията между Хамилтън и отбора. Не се знае дали ще остане. Много интересен е този казус. Ако 7-кратният световен шампион не остане във Формула 1, ще бъде интересно кой ще го замени и дали Хамилтън ще търси друг вариант за продължаване на кариерата си в Формула 1, за да може да атакува и постави нов рекорд по титли. 8, след като изравни Михаел Шумахер през тази кампания, която измина. Поглеждаме към още един пилот от Формула 1. Става дума за Кими Райконен. Вчера ви анонсирах, че му казват Айсмен. Той го доказа и в вчерашния ден, като пусна едно много интересно видео. Така, това замък ли е, тунел ли е? Всъщност това е тунел, но част от голям замък ли е? Да, кучето това е най-смешното, че и кучето го следва. Доста, доста добре се справили с изграждането на този тунел. Аз за кучето оправдание мога да намеря, но за него самия не е съвсем. И забавлява се сега. Ами Кими е доста колоритна личност и един от най-обичаните пилоти в света на Формула 1, а и не само. И поглеждаме към Анди Родик. Бих ви предизвикал да направите това, което той ще направи в случая на това видео. Един от емблематичните тенисисти в последните 20-ти на години. Е, какво толкова сложно има това? Ами, нека продължим. Утре искам видео, всъщност утре няма как, но в понеделник едно видео с това участие или на някой на Юлето, на Павлета. Уикенд до тренировки. Ще ти трябва малко време. Мислиш, че това от първи път се е случило ли? Абсурд. Все пак е пробвано. На фона на неговата солидна кариера в ATP, смятам, че от първият път му се е получил. Еми, той има опит. Затова казвам, че не му се е случило и сега да е хвадал и да го е запомнил. След малко обаче ще ви покажем какво прави Анди Родик, ще да кажа. Новак Джокович, доста по-забавни добре неща. Започва укрепването на брега от нос Светия Танас до къмпинг Луна в град Бяла, Варненска област. В района има 3 активни свлачища. Брегът е стръмен и абразията също отнела от сушата. За първи етап от укрепването държавата отпуска 30 милиона лева. Още през миналия век от нос Светия Танас до къмпинг Луна са регистрирани няколко големи свлачища, които и в момента са активни. Абразията, причинена от морските вълни, които достигат 6-7 бала, също руши брега. Преди 20 години Регионалното министерство възлага на геозащита изготвянето на проект за брегоукрепване, който обхваща и рибарското пристанище Чайка. Започнали са ремонтни дейности в южната част, но парите свършили и проектът бил замразен. Миналата година схемата за брегоукрепване в Бяла е актуализирана. Проектът ще се реализира на два етапа. За първия държавата отпуска 30 милиона лева. Който обхваща от нос Светия Танас 700 метра, за да може да се покрие и свлачището новообразуваното. Ще се защитят 3 основни свлачища и по този начин ще се спре абразионния процес на територията. След приключването и на втория етап, брегоукрепителното съоръжение ще обхване крайбрежието на Бяла в зоните на пристанището и ще защити вече изградената инфраструктура там. Последното свлачище е регистрирано преди 2 години, когато част от брега се откъсва и потъва в морето. Овладяването на тези процеси е крайно наложително за района. Щетите, които ги нанася, са на въобще цялата зона с имотите, които се намират над самия склон и огромно затлачване на пристанището в момента. Може да погледнете, буквално до 5 години, ако не се вземат адекватни действия, рибарите няма да могат адекватно да си ползват пристанището и да риболуват. Рибарството е поминък за много хора от Бяла. Един от тях е Петър Ангелов. Брега все повече пада. Не са ли укрепи брега, ще отиде още навътре. Ще стане още по-лошо. И се затлача. Така и се изместват и рибите, и пасажите, и не може да се рибува.
Изграждането на брегоукрепителна стена ще допринесе за развитието на икономиката и туризма в малкия морски град. Тук ще се образуват три пъти повече рибарски лодкостоянки, отколкото има в момента. Нашето рибарско пристанище е най-голямото от Варна до Бургас. Има регистрирани над 220 рибарски лодки, които извършват тази дейност. Ще се образува ново, модерно рибарско пристанище с модерна инфраструктура, която да позволява нормалния начин на риболуване, защото имаме от малки рибарски лодки до големи рибарски кораби, които са си регистрирани и риболуват. Изграждането на брегоукрепителното съоръжение ще започне през септември. В момента тече процедура по избор на фирма-изпълнител. И сега една репортерска проверка по ваш сигнал. От чести прекъсвания на тока се оплакаха жители на две общини в област Видин. До сега нямат решение и са готови да търсят правата си по съдебен ред. Десетки домакинства от общините Брегово и Ново село остават за часове без ток, без предупреждение. Проблемът е поне от седмици. Казват, че правата им като потребители са нарушени. Това е от години. Непрекъснато, без никакъв повод, без да има някаква конкретна причина. Спира се тока, когато си пожелаят и хората седат на тъмно колкото време преценят от чест. Последния път много време, от 14 до 18 включително нямахме ток, като не броиме примерно от час време го пуснат, 15 минути, да не говорим, че го пускаха като на дискотека. Пуснат, спрат. Просто не мога да го опиша. Взимат, пускат тока. Горене на електроуреди. Детето ми е астматик. 6 дена, може ли да ми обясните как да му правя инхалации с лайка и сода на газов котлон? Направили са проверка на напрежението в мрежата. Силата на тока, която получаваме, не е в качество. Вместо 220, ние получаваме, измерихме го веднъж, 180, оплакахме се. В община Ново село, освен домакинствата, без ток е алтернатива за отопление за ден и половина останали социални заведения. Нямаше как да стоплиме, да направиме топла храна и да раздадеме на тези хора. Трябваше да подсигуриме суха храна, която не се знаеше за колко време. Опитите за връзка с електроразпределителното дружество са оказали трудни. Аз от моя телефон имам над 10 подзвънявания на този импулсен телефон, защото това е изнудване. Не може да ме кара да звъна, да чакам по 30 минути да се свържа с оператор и на 300-та минута да ми кажат извинявайте за неудобството. И да се обадите, казват авария и това е. Потърсихме за коментар ЧЕС, които ни отговориха, че прекъсванията на електрозахранването в Брегово и Ново село са в резултат на тежките метеорологични условия в началото на годината. Снежни затрупвания, обледяване на проводници, паднали върху тях високи дървета, а екипите на компанията са работили денонощно. Извършена е профилактика на мрежата, но има атмосферни условия, на които проводници и други съоръжения не биха могли да издържат, допълват в отговора си от дружеството. Жители на двете общини планират по съдебен ред да защитят правата си. Изготвят списък на хората, които са засегнати. Те следва да понесат отговорност за причинените имуществени и неимуществени вреди от неизпълнение на тяхно договорно задължение. Да подават електрическа енергия със съответни стандартни характеристики и параметри. Аз не искам нищо от чест, освен да получавам това, за което си плащам. Предстои обследване на електроенергийните съоръжения и ако бъдат констатирани забележки, те ще бъдат отстранени незабавно, обявиха от дружеството. Започна дългоочаквания ремонт на един от най-големите блокове в студентските общежития в Русе, който не е реновиран от самото си построяване през 70-те години на миналия век. За проблема студентския съвет е изпращал жалби до Дружеството студентски столове и общежития. След съгласуване между Министерството на образованието, Съвета на ректорите и Националното представителство на студентските съвети в края на миналата година са отпуснати средства за модернизацията на общежитията в Русе, Пловдив, Велико Търново и Шумен. Осеметажният блок номер 6 на общежитията не е бил привлекателно място за живеене, разказват студенти. И въпреки, че таксата е 70 лева на месец, много от тях са предпочели да плащат повече пари за квартири. Повече от половината ни студенти живееха в изключително лоши условия, които
са създадени от, може би, от създаването на самите общежития. Повече от 30-40 години условията не са подобрявани. Разбира се, имало е козметични ремонти, както и много наши колеги самостоятелно финансираха доизграждането на своите стаи. Студентският съвет е изпращал жалби и сигнали до Просветното министерство и до Дружеството студентски столови общежития. Благодарение и на тяхното настояване са отпуснати над 10 милиона лева за основен ремонт на 6-ти блок. Разбира се, ние имаме и хубави общежития. Два блока са били реновирани преди повече от 10 години, които са в добро състояние в момента, но разбирате, че не всички могат да бъдат приоритетно настанявани в хубавите общежития. А ремонтът на 6-ти блок вече е факт. В момента се премахва старото оборудване на сградата. Трябва да бъде абсолютно реновирана с пълна подмяна на всички инсталации, вътрешни подмяна на мазилки, битовите помещения, които ще бъдат, са абсолютно нови, ще бъдат с нови, нали, подови настилки и естествено ремонт най-напред от покрива на сградата. Миналата година е била модернизирана и част от блок 4. Стаите вече са обзаведени и се обитават. Остава блок 3 и две секции от блок 4, но за момента дали ще се пристъпи към продължаване на ремонта на тези останалите части, ще зависи вече и от самата бройка на студентите. Капацитетът на студентските общежития в Руса е 2000 души. В момента в тях са настанени 750 студенти. Продължаваме с важни за студентите въпроси. Наемът на студентските общежития да бъде намален наполовина. За това настояват от Националното представителство на студентските съвети в обращение към министъра на образованието и науката Красимир Вълчев и ректорите на висшите училища у нас. Защо? Питаме сега Лидия Даскалова. Добро утро! Добро утро! С какви аргументи искате това намаление и то наполовина? Извинете, не чух въпроса. С какви аргументи искате това намаляване на таксите и то наполовина? Здрави. Като цяло ще започнем с това, че това искане не е прецедент. Когато през март месец, вие много добре помните, беше първата вълна на вируса, тогава ние отправихме един такъв апел, който беше приет. Аргументите ни да го направим повторно е както втората вълна, която започна. Знаете, че отново имаше масово затваряне на съоръжения, на обществени сгради, на молове и така нататък. И всъщност опасността от вируса отново се покачи след летния сезон. Това наложи, разбира се, вземане на мерки, включително студентите отново се върнаха по своите родни места, тъй като се притесняваха и за своето здраве. Разликата сега от март месец, че през март месец имаше призив студентите да се върнат и да освободят общежитията, за да не става струпване. В момента действително такъв призив няма, но както знаете, поради ситуацията с вируса, доста студенти и техните родители изпаднаха в затруднено финансово положение и ред други причини. Това е нашата аргументация да поискаме това облекчение. То е един не просто жест към нашите колеги, а смятаме, че до някъде е основателно, тъй като от сигналите, които стигат до нас, студентите казват: добре, аз не обитавам своето общежитие, в случай, че се налага да плащам по 50, по 60, по 70 лева найем, тъй като те варират, много по-логично за мен е да го освободя. Да, но има и такива, които са си останали в общежитията, предполагам, нали? Да, действително е така. Тук говорим за тези, които са напуснали своите общежития. Плюс това, тези, които са останали в своите общежития, те също са пострадали от вируса. Тоест, нашите аргументи са по-скоро от социална гледна точка за това, че бихме искали по някакъв начин колегите ни да бъдат облекчени и правим каквото можем за това. Тоест, ако можем да обобщим всичко това, за което говорим, ще има ли някакъв критерий за кои студенти да бъде това облекчение? Било то по доходен, социален или какъвто и да било? Или искате за всички да има такова намаляване на цената? По принцип бихме искали за всички. Ние все пак представляваме всички студенти в страната и поради това, поради тази причина не слагаме такъв разграничителен критерий, но сме напълно наясно, не си създаваме илюзии, че това ще се случи, тъй като от немалко висши училища ни заявиха още в началото преди ние да излезем с този призив, тъй като водихме разговори предварително, че към момента това е невъзможно, тъй като в крайна сметка висшите училища се грижат за своето финансово състояние и на места наистина това твърде много би утежнило техния бюджет.
Така че, разбира се, най-добре би било всички наши колеги да бъдат облекчени, но знаем, че това няма да стане. Към момента 7 висши училища са взели предвид нашите препоръки. Това са Пловдивски университет, това са ЛАСАГ, това са НСА, Медицински Плевен, УНСС, Технически София и Югозападния университет. Студентски столове и общежития също водим разговори. Както знаете, немалко общежития са към структурата ССО, но оттам за момента казаха, че няма готовност да направят този компромис в наемите. Продължаваме да водим разговори, но за момента общежитието, стопанисване от студентските общежития, няма да има измяна в найема. Предполагам, че има разлика в найемите, разбира се, в отделните университети, но как варират те? За какви найеми говорим? Ами, много е различно. Някои започват от 50 лева, други стигат до 100 лева. Много зависи от състоянието на общежитието, много зависи от висшето училище. Като цяло не мога да ви каже на стойност, която да е по средата. Наистина варират. Има значение дали са в София, дали са извън София. Даже на места до 110 лева стигат. Много зависи. А тази мярка, за която вие настоявате, временна ли трябва да бъде и за какъв период от време да действа? Да, тази мярка, за която ние настояваме, разбира се, е временна. Много зависи дали ситуацията ще бъде удължена, извънредната. Но, както зрителите знаят, имаше промяна в заповедта на министъра, с която в момента се разрешават практическите обучения, семестриалните изпити и държавните изпити. Разбира се, практическите обучения, които не могат да се проведат онлайн, както и държавните изпити и защитите на дипломните работи. Поради тази причина ние настоявахме за едно облекчение през месеците декември и януари, но тъй като в момента това не се случи, някои университети ще вземат предвид тази мярка за февруари, тъй като месец декември вече мина и няма как за заден период да бъде извършена тази корекция в найема. Така че в общи линии сме обхванали периода, който отново поради този локдаун, както се нарича, студентите трябваше отново да преминат изцяло дистанционна форма. Само да кажем, че здравният министър предлага да бъде и продължена извънредната епидемична обстановка, така че и за следващите месеци някои ограничения ще останат да важат. Нека да поговорим обаче и за другото ваше искане, а именно намаляване на таксата за обучение, семестриалните такси. За какво намаление говорим там? Ами, за семестриалните такси, общо взето, това е призив, който дойде реално от самите студенти. Доста студенти ни потърсиха, тъй като от тяхната перспектива дистанционното обучение се различава от присъственото и поради тази причина те смятат за справедливо да има облекчение. Сега аз лично не бих могла да кажа доколко това е редно да се направи, с какъв процент и прочие. Има проблем най-вече с студентите, които са от частните висши училища и наистина плащат много сериозни такси. Включително има случаи, в които и преподавател не се явява и не преподава. Имаме доста такива постъпили сигнали, но те са по-скоро единични. Като цяло в страната и преподаватели, и студенти дават всичко от себе си, да може и в дистанционна форма на обучение, обучителния процес да бъде на ниво. Но нашия призив просто беше отговор на това, което студентите изискват и това, което те смятат, че е редно ние да направим. Добре, според вас, с какво качество са лекциите онлайн и пострада ли обучението през тези месеци на криза? Като цяло ние имаме наблюдение още от миналата година. Това, което мога да кажа, е, че в общи линии дистанционното обучение претърпя промени. В началото тръгна много несигурно, но като цяло университетите в по-голямата си част се справят. Разбира се, има разлика. Няма как да кажем, че няма разлика, но наистина, пак повтарям, преподавателите дават всичко от себе си. Бих казала, че за момента е на едно добро ниво. А как се взимат изпити? Как става контрола за това наистина студентите да показват знания по някакъв начин? Ами мога да дам примери със себе си, тъй като аз съм студент. За някои предмети, да кажем, студентите представят курсова работа, за други, да кажем, в реално време се дават въпросите, студентът има, да кажем, един час да ги реши. На трети места се случва чрез включване, т.е. с камера се пуска и преподавателя задава въпроси. Най-различни са начините, зависи от самия предмет.
но като цяло преподавателите са измислили механизми, много, които да регулират, да няма преписвания, да няма злоупотреби. Доколко те действат, разбира се, винаги има риск, но той в присъствена форма има риск от преписване. Последно изречение, моля ви, само да уточним, защото като говорим за определени искания, да кажем, има ли университети, които все пак са намалили таксите си, семестриалните си такси? За момента нямаме такава информация за намалени семестриални такси. Взети се предвид по-скоро исканията за намаление на наймите на общежития. За семестриални такси всъщност. Добре, благодаря ви много за този разговор в деня започва. Ще видим дали и тук ще има някаква отстъпка, защото, както разбрахте, за студентите и за най-малка част от тях има също проблем с изплащането както на семестриалните такси, така и на наймите на общежития. Кратко прекъсване за реклама, а след това ще направим и анализ на политическата ситуация в страната с последното проучване. Партии влизат в парламента у нас. Ако изборите бяха днес, това сочи моментната снимка на електоралните нагласи на Галъп, направена за периода 7-15 януари 2021 година, сред 1010 души по метода лице в лице. Но повече за това изследване, както и изобщо за ситуацията на политическата сцена преди изборите, ще направим анализ сега с Първан Симеонов, изпълнителен директор на Галъп Интернешнъл. Добро утро! Добро утро! Кои са тези партии, които за сега поне сигурно влизат в парламента? Ако изборите са днес, буквално, изследването, което е поръчено, финансирано и проведено от Gallup International Balkan, казва, че това са ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, ДПС, Демократична България и ВМРО с НФСБ, както и Справи се БГ с Отровното трио и другите формации. За тези 7 формации можем да кажем, че имат ясни изгледи. За 2 от тях кампанията ще е решаваща. Нека да погледнем и към самите данни, за да можем да ги анализираме и малко по-конкретно, защото правят впечатление процентите, които за сега, поне като разлики между определени партии, не са чак толкова големи. Нека да ги видим и тях, за да ги анализираме. ГЕРБ в коалиция с ЕДС, близо 23%, да кажем, БСП 19,2%. Как може да се стопи тази разлика, да се обърнат? Първо трябва да видим ГЕРБ какво може да мобилизира още като, така да кажем, предвидими вотове. В същото време има един фактор при ГЕРБ, който няма как да отчетем на този етап социологически. Това е формацията на господин Цветанов, която се появява в изследванията с 10%, но се предполага, че може да има и скрит вот. Тоест, може в деня на изборите да разберем за какво става въпрос. В същото време трябва да видим влиянието на процесите в БСП. Там има прочистване, което може да има добри имиджови ефекти, но в същото време може да има и ефекта на загуба на гласове от местни структури. Там трябва да видим ефектите на отцепванията също. Там трябва да видим дали формацията на госпожа Майя Манолова успява да вземе нещо от БСП и много други. Така че процесите могат да текат и в двете посоки. Прекалено рано е. Ние ще имаме още няколко вълни на изследване до изборите. Тук трябва да подчертаваме винаги, за да не стават обърквания, че тези резултати са моментна снимка на нагласите сега. Това не е прогноза за изборния резултат. А какво може да ги промени? Това, което може да промени ситуацията, разбира се, кампанията, разбира се, скандалите, разбира се, политическото позициониране, но най-вече коронавирус. Като става дума за коалиции, да, много са формациите в това изследване, които се появяват с различен процент, но за част от тях можем да предполагаме, че може да се прегрупират, част от тях ще се явят сами, част от тях ще отидат към някои от големите формации. Така че до момента, в който те не се регистрират по някакъв начин, ние имаме още една неизвестна. Колко важни са кампаниите, споменахте ги, които партиите ще проведат, имайки предвид и сложната епидемична обстановка, не се очаква да има големи събирания, на каквито сме били свикнали предишни години и предишни кампании? Предполага се, има формации, които и без друго имат твърд или малко по предвидим като величина електорат. Такива формации не би трябвало много да се плашат от ситуацията с коронавируса. Кои са те? От друга страна има формации обаче, чието електорат е, може би, малко по-застрашен от коронавируса. Формации с малко по-възрастен електорат.
И затова ние зададохме и такъв въпрос към всички от тези, които твърдят, че ще гласуват или по-скоро ще гласуват. Зададохме и въпрос дали коронавируса би ги спрял. Сега това е абсолютно индикативно и получаваме просто декларативни отговори, но отдолу-горе може да се направи някакво изчисление. Около една десета от тези, които казваха ще гласувам или твърдо ще гласувам, на въпроса коронавируса казаха, че могат и да се въздържат от гласуване заради опасността от коронавирус. А други около 20% не можаха да отговорят, което означава, че близо една трета от тези, които се канят да гласуват, може и да преосмислят решението си заради коронавирусната ситуация. Затова и ние изчислихме, пак казвам на този етап, абсолютно това не е прогноза, но изчислихме, че от днешна гледна точка 2,8 милиона са онези, за които може да се смята, че ще гласуват в изборния ден. Това е долу-горе половината от трайно пребиваващите в страната. Имайте предвид, че населението на България намалява. В същото време, в последната година, вероятно има и доста завърнали се тук и пребиваващи в страната заради коронавируса, което означава, че ние още не знаем тези около 2,8 милиона, каква част ще бъдат от формалния избирателен списък. Защото знаете, че формалните избирателни списъци често са доста различни от това, което реално имаме като хора пребиваващи в България. Това е основният параметър на непрогнозируемост, активността в тези избори. От активността зависи и бариерата. И при малко по-ниска бариера ние можем със сигурност да говорим за изгледи на Обединени патриоти, на Майя Манолова. При малко по-висока бариера на тях ще ни трябва да полагат доста усилия. В същото време има формации, които се влияят от активността, т.е. техните електорати са малко по-лабилни, като, например, новите формации, новосформиращи се формации, тази на Слави Трифонов, например. Демократична България е така. Демократична България е формация, която има сериозни амплитуди, в които може да се мобилизира. От друга страна има формации, които наистина имат малко по-твърд електорат и биха се надявали на по-ниската бариера. Към този етап е трудно да се каже кой би спечелил, кой би загубил от коронавируса, а във всеки случай печелят онези, които са малко по-мобилизирани като електорат и не се страхуват от коронавируса, т.е. малко по-младите. Бих казал, че формации като БСП могат да се окажат губещи от това. Нека погледнем отново и според в моментната снимка, както казахме. Вече маркирахте, че за ГЕРБ от една страна имат структури и лесно могат да мобилизират електората си. От друга страна все още е неясно как ще се държи партията на Цветан Цветанов и колко глаза ще е откъсне оттам. А може ли и случва ли се така, че БСП да привлекат протестния вод, истински антиправителствения вод? Тук БСП има конкурент в лицето на Слави Трифонов. И както виждате, между тях прехвърчаха и някои искри. Това е всъщност един от шансовете на ГЕРБ в тези избори. Че опозицията изглежда разпиляна. И даже почва лекичко да се кара помежду си. Но това ще трябва да видим в хода на кампанията. Аз затова говорих за кампанията и политическото позициониране, защото ще има формации, които ще могат да разкажат това и други формации, които няма да могат да разкажат това. Този, който по-успешно мобилизира, монополизира и канализира протестното и наказателното електорално поведение и разкаже себе си като основната опозиция в тази ситуация, може да има успех. Поне за сега има такъв народ, са играчите, които не приемат някаква предизборна коалиция и казват, че сами ще се явят на изборите. Това печели ли? Поне за сега има такъв народ, увеличава своето влияние. Бих казал, увеличи своето влияние, защото този ръст не продължава в последния един месец. Ние мерим тези нагласи всеки месец. Но продължава или не продължава, дали това е стъпало или плато, както последък е модерно да се казва, има такъв народ, взе свой електорален парцел в България. Същото, между другото, важи и за Демократична България. При Демократична България е много важно да се постигне мобилизация на финалната права. Те са доказали, че могат да го правят. Защото като че ли и те раснаха през лятото, а сега като че ли започна този раз да се оталага. Те са силни в финалните спринтове. Много важно е при тях да има сцепление между една по-компактна, но по-добре организирана формация, която е ДСБ, и другата, която е по-мрежова, по-флуидна, но в момента е на мода. Това е Да, България. Ако те постигнат това, могат да разчитат на влизане в Народното събрание и на незаобиколима роля там. Между другото, също важи и за Обединените патриоти. Там напоследък, главно и край македонския въпрос, ВМРО увеличи своето влияние. Те трябва да постигнат вътрешните баланси с НФСБ. Там е важна формулата на явяване също. Как в крайна сметка ще се явяват ВМРО и НФСБ. Да. И естествено, когато става дума за мрежата около госпожа Майя Манолова,
Струва ми се, че там пък може да се разчита на някакъв скрит вод, който ще дойде от БСП. И най-важното там е тази мрежа от многобройни формации и личности, която се създаде да намери своята вътрешна кохезия, така че да действат синхронно заедно и да успеят в парламента. Изправи се БГ и отровното трио. Тази коалиция промени ли някакси нагласите на хората, спрямо гласуване за тях? Ако бяха по-отделно, по друг начин, щяха да се случат нещата? Тук ще има синергия, защото това са формации, които проистичат от средата на протеста. Така да се каже, Изправи се БГ е наследник на протеста. И като че ли това представя протеста в неговия най-ясен вид. Той беше мрежови и беше шарен. Така че това е техния шанс. Двете формации, ВМРО на ФСБ и Изправи се БГ с отровното трио, са в полосата между 4 и 5%. От тях ще очакваме доста енергична кампания по един или друг начин, която да затвърди изгледите им за влизане в парламента. Да кажем и няколко думи за ДПС. Те каква роля ще играят и на изборите, и след това? Вижте, ДПС е също формация, която има вътрешно нишови конкуренти, които винаги следим. Този път обаче те изглеждат доста слаби, вероятно и заради новата конюнктура в отношенията на ДПС с Анкара. Това означава, че ДПС може да се надява евентуално на повече вод отвън, а може да се надява да консолидира и повече вод тук в страната. Вътрешно нишовите конкуренти за сега не се виждат. Те също имат своя скрит вод и ще ги видим накрая, евентуално. Но последните месеци наблюдаваме положителна динамика при ДПС. И предполагам, че с така, изявлението на президента Ердоган можем да очакваме и още по-голяма мобилизация при тях. ДПС е формация, която трябва да преодолява проблеми от последните няколко години. Мисля, че за сега има изгледи да го направи. Като балансер в следващия парламент ли ги виждате отново по някаква форма? Или много, управлението? Много, много сложен следващ парламент се очертава, в който е напълно възможно ГЕРБ да се откъсне. Нещо, което до преди няколко месеца изглеждаше малко вероятно. И тогава ГЕРБ ще трябва да търси с кого да управлява. Т.е. ще му трябва пространство за маневриране, потенциални съюзници. Кои са те? Кои са потенциалните съюзници? Потенциалните съюзници са главно средите на ВМРО с НФСБ. Сега от тези, които виждам, че влизат. ДПС, както знаем, умее да дава скрита подкрепа понякога. Демократична България отричат обаче. Енергично отричат всякаква такава възможност, така че ще е трудно, ще пропусна нещо. То е безкрайна инвентаризацията. Само можем да гадаем как ще се държи Слави Трифонов. Слави Трифонов, обикновено всички смятат, че могат да предвидят как ще се държи. Аз не съм толкова съгласен, че неговото поведение е толкова предвидимо, колкото му приписват. Струва ми се, че е способен на изненади. От другата страна, възможен е общ фронт срещу ГЕРБ. Но много зависи от крайния изборен резултат. Ако ГЕРБ се откъсне с много, тогава този общ фронт няма да е толкова легитимен в очите на хората. Обратно, ако БСП успее все пак да обърне или пък е близо до ГЕРБ, тогава такъв общ фронт е възможен, но има скърцания помежду им. И естествено, модната мълва, третия вариант, ГЕРБ и БСП по някакъв начин да сътрудничат в някакъв формат. Тук обаче БСП отрича. Струва ми, че тези тестови въпроси са пуснати по-скоро от властта. Демократична България отрече колаборация с властта и БСП отрече. Пробва с общественото мнение. Да видим. И като става дума за общественото мнение, нищо не пречи няколко месеца след тези парламентарни избори партиите отново да потърсят общественото мнение в едни нови избори, ако нещо не се състави. Влизаме ли в такава политическа криза, спирала на изборите? Не съм много сигурен, че това е... че това е задължително криза. Това са нормални неща, би трябвало да ги нормално да ги преживяваме. Интересното е, че в такива моменти винаги нараства цената на малките. Има много формации, които за сега са под чертата. Воля, Възраждане. Например, да. Да, Воля, Възраждане, Атака, АБВ, споменатите републиканци за България. Интересно е какъв е потенциал на движението на русофилите в България. Ще пропусна няколко, няма да ги изрежам всичките, но мога да се сетя за Кот на Петър Москов, мога да се сетя за МИР, които бяха поканени на консултациите при президента, мога да се сетя за Европейската народна партия. И каква е тяхната роля? Единната народна партия, която сега при Мая Манолова. И мога да се сетя за тонове формации по места, които имат масив гласове. Локални формации, бизнес-ориентирани структури. Тук трябва да споменя информацията на Васил Бошков, за което е много интересно какво ще прави. Ще пропусна някого. Въпросът е, че те стават много важни в такива моменти, особено когато бариерата е ниска и ако те се групират по определени начини, може да стане интересно. Плюс това големите политически играчи могат да се интересуват от техните гласове по места. Така че, ако има някакъв негативен ефект от това
постоянно предизборно брожение, то е, че някакви политически брокери могат да се появят по места и да се превърнат във важни фактори. А онези около 10% от имащите право на глас, които все още обаче не са се ориентирали за кого да гласуват, те как могат да променят общата картина? Обикновено, и кога ще решат, обикновено, според вас? Обикновено има във всички избори, които сме виждали, един солиден масив гласове, които идват в последния момент, да не кажа последните часове. И пак сега е момента да кажа, да не се очаква от демоскопските методи да бъдат прогноза, не само на този етап, но може би дори и накрая. Никак не знаем каква ще е активността. Едно е активно склоняща към 3 милиона, а друго е активно склоняща към 2 милиона и половина, а могат и екстремни ситуации да се случат. Тоест, например, може... протести, каквито сега се готвят, биха ли променили нагласите? Вижте, при силно разпространение на коронавируса, ако отидем по-скоро към гласуване по-към 2 милиона, или пък ако ситуацията позволи да ни е малко по-широко около врата и се върнем към нормалните нива на гласуване, 3 милиона и 300, 3 милиона и половина. Това са съвсем различни картини. Съвсем различни картини. Протести, вижте, възможно е, но всичко вече е предизборна кампания. Тоест и протести да има, те влизат в тази рекламна пауза, каквато е предизборната кампания. В предизборната кампания ще чуем ли политика или компроматна война? Сигурен съм, че ще чуваме всичко, но като казвам рекламна пауза, имам предвид точно това. Нали знаете, като почнат рекламите по телевизията, често сменяме канала. В този ред на мисли, който каквото има да прави, трябва да го прави сега, преди да е почнала още баш горещата фаза на кампанията, за да се чуе. Влезем ли вече в горещата фаза на кампанията, там други правила играят. Кампаниите стават все по-технологични, все по-занечески, все по-грузновати, накрая ще зависят от застъпници, от така, контролиран вод, каквото се сетите. Добре, благодаря ви за този анализ в нашия ефир. Сега ще продължим с политическите теми само след секунда. Останете с нас. Състоянието на енергетиката у нас ще обсъждаме в следващите минути с Рамадан Аталай, депутат от ДПС, член на Комисията по енергетика в парламента. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Започнем с една новина от последните минути, че се е появила авария в АЕЦ Козлодуй, довело до спиране на пети блок на АЕЦ Козлодуй. Има ли нещо такова, знаете ли? Да. Информацията е от изпълнителния директор на АЕЦ Козлодуй. В 1 часа и 17 минути при технологична операция задейства автоматична защита на пети блок. Направени са съответните необходими манипулации и в момента блока наново ще се включи в действие в паралел. Тоест, каква е причината за тази авария? Знае ли се? При всяка технологична операция, всяка техника, всяка технология понякога дава съответните индикации и в момента в АЕЦ е задействала автоматична защита. Проверени са всички системи по информация на изпълнителния директор. Няма нещо, което да притеснява обществото, ако това има, задавате. Да, това е важно въпрос. Уточнение, да. Дали има някаква опасност или всичко е под контрол в момента. Вие трябва да знаете, че ядрените централи много трудно излизат извън контрол. И приключвам. Добре. Така или иначе започнахме разговор за АЕЦ Козлодуй. Нека да го продължим с вашето мнение и с едно последно решение, а именно да не се строи АЕЦ Белене, а оборудването да се използва за АЕЦ Козлодуй. Какво мислите за това? По принцип, Движението за права и свободи сме против ядрената енергетика. Това, което е построено и в експлоатация, нямаме никакви претенции, но всичко това, което от тук нататък трябва да се построи като нови мощности, те трябва да бъдат свързани с зелената енергия, зеления пакет, съобразявайки се с новите технологии. Особено ние държим новото производство на енергия да бъде свързано с необходимост от енергийни мощности и те винаги да бъдат свързани с зелената енергия, вятъра, слънцето и още повече с водорода. Но така или иначе имаме едно оборудване, което е наше вече. Така какво или... да го правим? Да, имаме едно оборудване, което не ни дава яснота.
Как и по какъв начин и защо беше спрян производство, строителството на, на онова решение, което беше взето от 2006-2007 година? Защото ако тогава не бяха спрени 2009 година строителството на АЕЦ-а, ние сега щяхме да имаме два блока. Единият блок 2018 щеше да влезе в експлоатация, другия блок от миналата година щеше да бъде в експлоатация. Сега щяхме да имаме. Двете крайности се движиха това, тези решения винаги. Да. Въпреки това, когато ви кажат политиците, че ще има нов проект и ще има строителство, винаги обърнете внимание на паричния поток, на финансирането. И в момента предизборно, аз се чудя вече къде ли не ги преместиха тези блокове. Даже нали, в кръга на шегата имам чувството, че ще наредим такива ядрени централи от Видин до, до Силистра. Кой ще ги плати? Откъде ще дойдат парите? Видяхте, че толкова време, откакто се взе решение, че ще има Белене първи и втори блок, това правителство водиха много преговори, разговори с китайци, индонезийци до американци и край на краища никой не извади онези финансови средства, които са необходими за построяването на, на двата блока. Сега този... И сега задавам аз въпроса. В АЕЦ-а кой ще плати? Опасявам се, че ще бъде самото предприятие, сегашният ядрена централа. И ако е така, тогава калкулират ли са всички онези средства, които тя би трябвало да придобие като кредитни средства и къде тези пари ще бъдат отчетени и по какъв начин ще бъдат върнати? Нали знаете, по крайната цена, която ще бъде определена, оттам би трябвало да се плати. А по сметките на министър-председателя, единият блок е 10 милиарда според неговите сметки. Да, двата блока, а не дай си Боже, ако ги наредят нататък, не знам къде и в последствие ще продават и тази енергия. Добре, с една дума Аталай... за мен е неосъществимо. Това са едни мечти, това са едни предизборни послания. Или ако не са предизборни послания, са определени претенции на, на производителите на ядрени съоръжения. И край на краищата всичко ще се стовари върху крайния клиент, който би трябвало да извади предизборни обещания и решения, казвате, само че така или иначе, както и само отбелязахте, решенията за АЕЦ Белене и АЕЦ Козлодуй през годините клоняха от едната крайност в другата. И затова, за да приключим тази тема, на какво давате сега това решение, ако го приемем за рязък завой, да не се строи АЕЦ Белене? На този въпрос може да отговори премиера, на кого зададете, и той не може да отговори. Защо? В момента би трябвало да спре. Той един път спря Белене, после взеха решение, че ще го строят без държавна помощ, без държавни гаранции, без да влиза преференциалните цени и задължително изкупуване на енергията. А сега с какви правила ще строят в АЕЦ Белене, не е ясно нито на народните представители. Имам чувството, че и на правителството не му е ясно. Добре. Нека да поговорим обаче за нещата, които вие предложихте и след това не бяха приети и отеглихте. Промените в закона за енергетиката. Да. Да, предложихте Националната електрическа компания вече да не е така нареченият обществен доставчик. Не, преди това предложих следното. Поради това, че от 2003 година, имайки преди директивата от 2003, директивата от 2009 и сегашната директива и пакета за чиста зелена енергия, ако вървиме и защита и поддържаме така, че ние трябва да изпълняваме всички директиви на Европейския съюз, означава, че първо, ние трябва да имаме до сега вече трябва да сме приели, че производството на електроенергията трябва да бъде на свободния пазар. Търговията, преноса, търговията също трябва да бъде на пазарен принцип. А още повече, когато вече ще въведем зеления пакет, цялостната верига от производството, преноса до доставката до край трябва да бъде на пазарен принцип. Това е вариантът идеалния, който трябва така, да се случи. И второто. Това трябваше да се случи до сега и не го направиха. Второто, което е, в сегашния закон има, че на 1 юни 2021 година ние сме поели ангажимент пред Европейския съюз, че ще въведем пазарния принцип от производството до крайния клиент. Имайки предвид това, че юни месец е след 5 месеца и сега управляващите не предприеха никакви мерки, позволих си, като Движение за права и свободи, да внесем и да дадем цялостната реформа в енергетиката. И сега си задавам въпроса.
Какво правим след юни месец? Ако не изведеме НЕКа като обществен доставчик, това означава, че ние тази прекомерна държавна помощ, която даваме на определени електроцентрали, разбирайте, те се наричат американски централи, на определени инвеститори, Европейската комисия не ни разрешава механизма за капацитет да въведем. Само да кажа какво е механизма за капацитет. Това е онази държавна помощ, която може България да си позволи да даде определените производства, за да може те да през преходния период, докато се декарбонизират, да могат да ползват определени средства. Да, но енергийни експерти казаха, ако се вземе сега тази функция на НЕК, тя няма да може да изпълнява контролните си функции по изпълняването на договора за тези електроцентрали, за които стана дума, и то дългосрочни договори. Вие знаете ли, аз оставам с убеждението, че всички тези експерти в България в момента са тръгнали да защитават интересите на ТЕЦ 1 и на ТЕЦ 3. Съм убеден, че самите производители търсят начин как Министерството на финансите да седнат на преговори с тях, да приключат тази сага. Ама водят ли се такива преговори? Ние знаем, че трябваше да започнат такива преговори. Българската страна, Министерството на енергетиката, ангажирала една фирма, която заедно с Европейската комисия и утвърдено и подобрено от Европейската комисия методика, чрез която е определила какво дължиме ние за ТЕЦ 1 и какво дължиме за ТЕЦ 2. Техните предложения са, че за ТЕЦ 1 дължиме някъде около 300-400 милиона, а ТЕЦ 3 сме надплатили 300-400 милиона. Претенциите на единицата пък са, искат още 1,500 милиона, което би трябвало държавата да изплати до тях. Ако не излеземе на свободния пазар, ние тези 1,500 милиона за нас се отчита като прекомерна държавна помощ и не може да вземем механизма за капацитета. Виждате ли, въртиме се в един кръг. Европейският съюз казва, приемете да излезат производството на свободния пазар, ние ще ви разрешиме следващата стъпка, която е необходимо да не фалират вашите централи. Да, господин Аталай, през годините, винаги когато стане дума за това, казват ваши колеги колко лоши са договорите с американските централи, как ние сме на загуба и прочие, ще водим преговори за прекратяване на договорите в една или друга форма. Защо не се случва това? Даже дойдоха на власт с знамето, че влизат и едностранно ще прекратят договорите с американските централи. Ние в момента не предлагаме такова нещо. Ние предлагаме онази дълга верига, където в момента всичко се струпва в Националната електрическа компания, тя да остане производител и да си продава собствената си енергия на свободния пазар. А Министерството на финансите имат 5 месеца време, заедно с партньорите си, да седнат според методиката, която е потвърдена, утвърдена от Европейската комисия, и да определят кой на кого какво дължи, без да прекратяваме едностранно договорите. А тези експерти и всички колеги, които вчера забелязахте ли, не знам, в парламента нямаше нито един, който да е гласувал против нашите предложения. Те всички са въздържаха. Ами, оттегли ги, защото въздържането от тяхна страна не приема тези предложения. От ГЕРБ казаха, не е времето сега точно преди изборно да се правят такива кардинални решения и смяна в политика, в енергетика и прочее, това да се направи следващия първо. Без тази реформа в енергетиката, заминава в девета глуха, така да се каже. Само след юни месец задавам въпроса на ГЕРБ, как и по какъв начин ще държат ТЕЦ 2 да работи, когато би трябвало да събира необходимите средства за иновация, за реконструкция, а вече ТЕЦ 2 е декапитализиран. А аз не искам ТЕЦ 2 да фалира. И искам да помогна с тези средства, които Европейската комисия ще даде за зеления пакет, за зелената енергия, в този регион, Старозагорския регион, всички да се възползват от тези средства, за да може да имаме една централа, която в преходния период до 2030 година дали ще мине на газ и оттам нататък как и по какъв начин ще въведеме зеления пакет чрез производство от слънчева, от вятърна енергия, от водорода, за да може да сме в унисон с европейските изисквания. Вие знаете, че хората там в региона, тези, които работят, особено в ТЕЦ-овете, са изключително притеснени от това свое бъдеще и бъдещето на въглешните централи като цяло, защото ще останат на улицата. Да, тъй като ГЕРБ ги ползват като така една купчина от хора, които
винаги преди избори трябва да дойдат да гласуват за ГЕРБ. Държат ги там, без да ги... А защо изчакате сега без да дойдат изборите, отново да отворите тази тема? Не, мисля, че ако проследите всичко това, което съм говорил от както съм в парламента, ще забележите, че никога до сега от страна на Движението за права и свободи не сме ползвали тези хора за предизборна кампания и не сме ги лъгали. Тогава, никога. Как отговаряте на обвиненията, че тази казва... тема е важна за ДПС заради почетния председател Ахмед Доган? Защо почетният председател да не е собственик на мариците? Не на мариците, говоря за ТЕЦ Варна, например. Той е акционер в ТЕЦ Варна, да. Където е на свободния пазар, където всичко, което правят и което произвеждат, продават на борсата и затова мисля, че Варна абсолютно не му е място да се намесват в състоянието, което са нито ТЕЦ 1, нито ТЕЦ 2, нито ТЕЦ 3. Засегнали по някакъв начин сега решенията за студения резерв, обаче напротив, тази тема? Напротив, студения резерв е задължение на според европейските изисквания, задължение на държавата да осигури сигурност на електроенергийната система. От този студенен резерв, ако имате предвид ТЕЦ Варна, ползваше някъде около 25-26 милиона, но тези средства отиват за поддръжка на персонала, за поддръжка на горивото, което би трябвало да се построи. Ако попитайте ТЕЦ и ще видите, че тези пари, че от тези пари ТЕЦ първите години има някъде около 200-300 хиляди печалба, нищо повече. Но добре. Сега, за да излезем от студения резерв, което Европейската комисия иска, ние влизаме допълнителните услуги, които ще видите, че ще бъдат с много повече средства, ще отидат в момента от чрез допълнителните услуги за покриване с сигурността и стабилността на енергийната ни система. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. Очевидно, енергетиката е тема, която ще бъде както в предизборната кампания, така и след нея. И важна тема при това. Съжалявам, че енергетиката се ползва за предизборната кампания и затова енергетиката ни е в това състояние. Дано нещата не са толкова по-учебни, колкото ги описахте. Ще видим следващите месеци. Още малко по-зле са. Добре, следват новините в 8. Веднага след това отваряме темата за COVID-19 и ситуацията в страната. Останете с нас. И отново поглед към COVID-19, но от здравна гледна точка, общата картина в страната и това как се справят и болниците, изобщо здравната ни система в тази криза. За това ще говорим сега в следващите минути. Тук е изпълнителният директор на Александровска болница, професор Борис Богов. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Професор Богов, политиката или здравеопазването са водещите в момент? Определено мога да кажа, че здравеопазването е водещо. Има нюанси на политика в всичкото това, но определено здравеопазването на преден план. Подложени ли сте вие, имам предвид медиците, лекарите, вашите колеги от оперативния щаб, за това да вземете решение за разхлабване на мерки? Да, виждайки цялата картина, която е у нас днес, има бизнеси, които определено настояват за това да бъдат отворени, например, моловете, да бъдат отворени ресторанти, да бъдат отворени залите. Но към днешна дата това не е възможно, въпреки че категорични са данните, които сочат, че здравната ни система се е справила. Експертите са дали правилните решения за това, защото ако погледнем само по някои от показателите, по които съдим за това, доколко здравната система и това, което направих като мерки, са адекватни, мога да кажа от седмицата от януари за 20-дневен период, а това са горе-долу 3 седмици. Ако първата седмица броя на излекуването са били около 10 000, втората седмица са 15, третата седмица до вчера, до 21, те са 31 000 души, които са излекувани. Вторият показател, който е за заболеваемост, определено води ръст. Последната седмица това са 2900 човека, са започнали от 5. Последният показател, който все още, за съжаление, ни поставя на едно незавидно място на Балканския полуостров и не толкова в Европейски съюз, това е по смъртността. Тя определено е надолу.
като сме започнали с смъртност първата седмица, те са около 490 човека седмично, последвано от 380, последните са 292. Докато сме още на темата за статистиката, защото тя е важна, за да, да направим изводите, чухме от доцент Ангел Кунчев на брифинга, че България на 27-мо място по заболеваемост в Европейския съюз. Точно така. На 6-то на Балканите и на 1-во по смъртност на Балканите. Да. На какво се дължи това тогава? Как се го обяснявате, че оставаме все пак сред водещите в Европа, а пък на Балканите дори първенци? Това първо място породи много дискусии, между другото, от вчерашното изявление на оперативния щаб. Вижте, това са просто едни цифри, които, разбира се, имат значение, но преди нас е Румъния по смъртност. Що се касае за Балкански полуостров, тук влизат страни, които са извън Европейски съюз. Това са затворени страни, като Сърбия, като Северна Македония, като Босна и Херцеговина, където средно имат около 9 човек. В България това са 37 на седмична база, което ни определя това незавидно първо място. Но тук тоест, място, игра с кажа, данните и с цифрите или е по-скоро? Точно така, с цифрите и това е статистика все пак. Не трябва да се пренебрегват други фактори, които са и странични. Примерно, аз мога да дам следния пример. Страни като Аруба, като Ботсвана, като Мадагаскар, там смъртността е нула. Това са страни, където няма миграция. България е една от страните, където туризмът все още е наличен, въпреки COVID-ситуацията. Има много хора, които пътуват между европейските страни. А виждаме каква е ситуацията в Европа, примерно с COVID-19. Там ръста на заболелите е скочил неимоверно много. Едно от притесненията са и този нов щам от Великобритания, но ще поговорим с него след малко, само докато сме все още на мерките. Едно от нещата, които чуваме в последно време, ние не сме чак толкова голяма страна. Една голяма част от хората преболедуваха и вече имат изграден имунитет. Друга част, ето сега се ваксинират. Не е ли време вече да се върне малко повече към нормалния си начин на живот? В България, сравнен с всички европейски страни, цели европейски свят, никога не е имал пълен даун. Защото тук винаги мерките са били до някаква степен и никога не са страдали хората от пълно заключване на заведение или на каквото и да било. Сега са затворени напълно заведения. Сега са затворени, но все пак ученици има, които ходят, малките ученици ходят на училище. Има магазини, които са кварталните, също работят. Няма вечерен час, както е във Франция, в 6 часа всичко е затворено. Абсолютно всичко. Смятате ли, че ако бяхме по-строги, така както са в Европа, мерките, по-бързо щяхме да се справим? Мисля, че да. И това място, което ни е отредено първо на Балканите, нямаше да бъде първо. Тогава защо се държим така, сякаш всичко вече е отминало и можем да сме спокойни, не, а в Европа виждаме, че вървя на другата посока? Точно така, не бих казал. Всичко е въпрос на анализ. Ще се направи това идната седмица отново. И този анализ ще бъде във връзка с това доколко трябва и откъде трябва да започне разслабването на мерките. Но това, което виждаме в Европа, Великобритания, в Франция, в Италия, буди малко така. Трябва да бъдем по-осторожни, така да се каже, защото разслабването на мерките да не изиграе лоша шега, така че отново да се наложи след 2-3 седмици да затваряме отново. Но това е именно един от аргументите, който чуваме от представители на бизнеса, на ресторантьорския бранш, имам предвид. Ето в Европа затвориха заведенията и продължават да не се справят и да имат проблем. Тоест, как доказваме, че именно заведенията, баровете, ресторантите са място или моловете са място, в което се разпространява вируса повече? Факт е. Всички мерки, които бяха взети от Националния оперативен щаб, дадоха своят резултат. След две седмици, може би след четвърти, ще се направи един разширен анализ на ситуацията в България. Ако те позволяват, ще започне постепенно разширяване на т.е. отключване на някакви от заключените мерки. Става въпрос за пускане на някои от по-големите курсови ученици, за студентите за практика,
фитнес залите, може би театрите ще се разширят. Най-накрая ще останат тези заведения, моловете и ресторантите, където по принцип се счита, че са така най-мястото, където най-биха били огнища на зараза. Ние след малко ще говорим и с представители именно на моловете и на ресторантите, да, за техните искания, но завършим тази тема с вас. Какво бихте им казали? Заплашват с протести, с масово отваряне, въпреки забраната? Бих им казал, че всички ние също искаме да бъдат отворени и моловете, и ресторантите. Въпрос на търпение и въпрос на разум, защото най-важното за нас, за всички нас, като нация, е здравето на българските граждани. Ако ситуацията позволява, могат да бъдат сигурни, че тези мерки ще бъдат релаксирани. Да поговорим малко и за новия щам от Великобритания, който вече разбрахме не е по-опасен, но по-лесно се разпространява. Той как би променил картината както в Европа, така и в нашата страна, паралелно с вакцинирането? Ако ми позволите, аз не бих говорил за нов щам, въпреки че това е приказка за в цяла Европа. Вирусите имат тази способност да мутират. Както е известно на медиците на нас, един вирус може да мутира и обичайно се очаква да мутира всеки месец. Това зависи от околна среда, от виролетността, т.е. способността им да заразяват и да живеят. Вирусите са както хората. Един човек сега в тази пандемия мисли как да се защитава. Мислим как да се защитаваме срещу вирусите. Ваксините са факт за това. Вирусът отвръща на същото. Той мутира благодарение на своята вирулентност, своята заразяемост в организма и по един или друг начин създава нови щамове. Това е един и същи сърцевината си, РНК-то е една и съща. Промяната е в външната обвивка на вируса, т.е. белтъчната обвивка, която създава впечатление за мутация на вируса. И за нов вируса той е същия. Тъй като едно от прецедента, както казах, е, че той е доста по-силно заразен, в какво състояние бихме посрещнали от това предизвикателство? Здравната ни система, болниците в момента? Подозира се, че ваксината, която е срещу коронавируса и срещу мутиралия щам, тя ще действа по подобен начин. Тези данни, които се изнесаха, той е около 70% по-вирулентен, по-заразяемост, но по-леко се преболедува от хората. Няма да има, според мен, промяна в алгоритъма на поведение към мутиралия щам. Той ще бъде същия, поведението ще бъде също, лечението ще бъде същото. А като здравна система по-подготвени ли сме да посрещнем още? Определено да. Определено да. За тази една година първо здравните заведения получиха възможност да дооборудват своите отделения там, където има дефицити. Определено хората се научихме да живеем по друг начин, да спазваме повече правила и срещу този мутирал щам остават същите и мерките, носенето на маски, дистанция и дезинфекция. Много пъти ставаше дума за това, че медиците сте пренатоварени. Немалко медици, за съжаление, също преминаха през тази битка. Затова ви питам в момента какво е положението, например, в Александровска болница. Определено мога да кажа, че напрежението е спаднало до поносими граници. Ако вземем за база в най-големият пик на инфекцията месец ноември, когато всичките легла бяха запълнени, COVID-отделението беше препълнено, имаше чакащи, сега то е ангажирано с около 30% от леглата ни. Така че има не глътка въздух, просто едно спокойно и нормално провеждане на лечебен и диагностичен процес в Александровска. Колко са т.е. болните в момента? В момента в Александровска са около 65. Средно тежки имаме, това са средно тежките, интубирани са 7 човека и чакащи в така наречената буферна зона са 6. Разговора за системата вървеше паралелно с това колко пари има всъщност и за болниците, и изобщо за здравната система. Смятате ли, че финансирането е достатъчно и за тази година? Определено мисля да. Даже се известен е факта, че се дадаха доста средства за по-големите болници, за по-малките също не останаха така пренебрегнати, тъй че системата функционира и мисля, че е стабилна дори за посрещане на една следваща вълна, както се говори към момента. Да, но нямаха 100% от бюджетите си заради плановия прием, който беше... Не, сега вече плановия прием е разрешен, но... Скоро, да.
Да, отскоро. Но болниците бяха финансирани на 100% от Националната здравна каса, въпреки че приемът на пациентите беше ограничен и той потока беше спаднал с повече от 35-40%. Но финансирането беше на 100%. В този смисъл, взехме ли си изводите, как разпределихме тежестта в отделните болници? Защото остана впечатление, че Александровска, Пирогов, ВМА поемат повечето пациентите от тежките. Така беше и така ще бъде и занапред. По-малките болници не са в състояние да поемат тежките случаи. Едно. Второ, невъзможността за обособяване на отделни COVID отделения. Това им изигра лоша шега, защото техните пациенти се налагаше да пътуват малко по-далечни разстояния. Не е тайна, че при нас в Александровска се лекуваха от всички краища на страната, дори и от Варна, от Силистра, от Русе идваха с невъзможност да бъдат приети и лекувани там. Като говорим и за организацията, как гледате сега на предложението да има и центрове за вакциниране в самите болници, за да може и хората и там да има такава възможност да се поставят вакцини? Да, вчера Александровска е един от такъв център. Ние приключихме с вакцинацията на здравните работници, лекари, медицински сестри, санитари в Александровска и от вчера вакцинираме хора отвън. Колко вакцинирахте вчерашния ден? Имате вчерашния ден, да, 24. Днес продължаваме. Това са по данни от РЕЗИ. Те ни подават данните за пациентите. Имаме осигурен такъв вакцинационен център и работата продължава и днес. Колко медици от Александровска болница се вакцинираха? Имаше ли такива, които сега отказаха поради някаква причина, но в бъдеще биха се вакцинирали? Нямаме такива, които са, да са отказали. Това са колеги. Първи се вакцинираха колегите на първа линия. Общият процент на вакцинираните в Александровска е около 47, ако не бъркам. И това бяха все хора от първа линия в COVID-отделението. Имаше такива, които бяха преболедували вируса и с направата на тестовете за антитела, изработените такива, логично е да не си поставят ваксина, да изчакат в бъдеще, когато това е факт, но преболедувалите по принцип с изработени антитела в организма не са подходящи за поставяне на ваксина, защото те имат изработен такъв имунитет. А притесняват ли ви вече и случаите на ваши колеги, които се заразиха между първата и втората доза с COVID-19? При нас нямаме такива. Да. В Александровска. Не в Александровска. Мисля, в Хасково беше, имаше такъв случай, ако не ме лъжа паметта. Да. Възможно е. Еднократната ваксина не пази организма, затова има повторна, т.е. ревакцинация или реимунизация. Вероятността да се заразили между двете ваксини по-скоро е много скоро след първата, защото първата ваксина поставена, тя до някаква степен пази. Подозирам, че тези колеги, ако са колеги или който се е заразил, той е много скоро след вакцинацията. Той или е била, или бил заразен вече човека и в момента е слагана ваксината, или не мога да го обясня. Да, втората доза така иначе също ще им бъде поставена тогава, да, когато това е възможно. Да. Професор Богов, от самото начало на възникване на тази криза, у нас мненията за и против винаги съществуваха. И за мерки, и за всичко така беше, и за ваксините. Смятате ли, че вече вие като експерти, като медици, а и политиците с вас, започнахте да мислите в една посока, да говорите по един начин, за да отправите такива послания на обществото и то да ви разбира? Ами, какво да ви кажа? Ние винаги сме били разделени. И не само по отношение на вакцинирането. Ние сме балканци. Не обичаме някой да ни казва това трябва да се направи. Винаги има опортунисти, които казват защо пък да го правя. Посланието, което мисля, че повечето колеги споделят с мен, е, че наистина към този момент вакцинацията е единственото, което би предпазило от тези, които не са преболедували, разбира се, вируса, би предпазило от едно заразяване, както този щам, който е наличният, така и мутиралия. Вас лично и вашите колеги, какво ви питат пациентите? Какво се страхуват, притесняват? Притесняват се от всичко изговорено, което е било непрофесионално до момента. Че кодират
пациентите с вакцинацията, че биха не се знае за нежеланите лекарствени влияние или въздействие на ваксината поради краткият период на създаването ѝ и невъзможността за проследяване на тези пациенти в по-дълъг период. Че, видите ли, жива ваксина и РНК би могла да мутира собствените клетки на организма гостоприемник. Всичко това буди съмнение, но ако има такива въпроси към колегите, те са длъжни да обяснат в безвредността на вакцинацията и на самата ваксина и какво изгражда в крайна сметка, какъв имунитет се създава в организма. Питам ви за въпросите на пациентите, защото да. В общи линии това са въпросите на нашите зрители към вас. А ние вече споменахме важните неща за новия щам и мутацията от Великобритания, но кажете пак колко опасен е този нов вид. Не бих казал, пак се връщам на същият въпрос. Това е мутирал щам, същият е този вирус, коронавирус. Не бих казал, че е по-опасен от този, който беше 2020 година. Има и подобно питане, свързано с последните данни за това как и вируса нанася вреди на детски организъм, въпреки че едно от мненията беше и продължава да бъде, че все пак щади детски организъм, но се появиха тревожни данни. Промени ли се в тази посока вируса? Вече да атакува и друга група хора? Не. Пътя на заразата, той е известен на коронавирусната инфекция, което предполага, че най-малките и подрастващите или боледуват много леко, или не се заразяват по принципа, биват само заразоносители. Приоритетно е в възрастта над 50 годишна възраст. Това е и показателно от най-високият процент вакцинирани във възрастта между 50 и 60 години. Да не говорим и за възрастните пациенти над 65-70 години. Това са възрастови групи, които най-много страдат. Мутиралия щам едва ли ще допринесе обрат в тези постановки, защото пътят на заразяването е известен, той е един и същ. Именно възрастните хора сега предстои да бъдат вакцинирани в нашата страна. Моля ви за коментар за появилите се информации и за починали след вакцинация възрастни хора в Европа, говоря. Има нещо, да ги притеснява? Мисля, че тези възрастни пациенти не са починали от вакцинацията. По-скоро, според мен, това са пациенти, които са имали съпътстващи тежки страдания. Това е бил избор и на колегите да бъдат вакцинирани с цел да бъдат предпазвани от тези тежки заболявания, но се е случило така, че са починали. Не мисля, че вакцинацията е причина за това. Ние у нас в България нямаме такъв случай. Тази криза показа неща, за които отдавна всички знаехме. Едно от нещата, за които се говореше, е липсата на достатъчно кадри. Сега има ли вече политика, мислим ли по друг начин за задържането на младите специалисти в страната? Това е един много, много важен и интересен въпрос, който мисля, че тепърва ще се разисква от следващите, които ще бъдат като управляващи в страната. Това трябва да бъде тема основна за задържането на нашите кадри, защото въпреки, че сме се научили, въпреки, че сме направили много добра реорганизация поради COVID-ситуацията, кадрите отново са недостатъчни. Ако, не дай Боже, имаме подобна вълна, както беше миналата година, този недостиг на кадри отново ще бъде наличен. Възползвам се от това, което казахте, нова вълна. За какви месеци по-скоро се готвите? По-спокойни или? Искам и се да вярвам, че ще бъде така. Аз лично мисля, че ще има леко покачване на заболеваемостта февруари месец, може би средата на февруари, имайки предвид изминалите празници и това, което е в Европа. Тогава време ли е да се мисли за свиване на COVID-отделенията или те трябва да се запазят в този им вид? Мисля, че е рано да ликвидираме така наречените COVID-отделения. Специално в Александровска болница ние сме редуцирали тези легла, но чисто физически те са налични и не мисля, че е време да бъдат ликвидирани напълно, защото очаквайки това, което е в Европа, трябва да бъдем подготвени предварително, не тогава да създаваме организация. Професор Богов, време за какво е? За онези три дета, които станаха толкова популярни или за добавеното преди време к контрол? Контрола е на първо място, според мен, но мерките ни задължават да бъдат спазвани трите дета. Дезинфекция, дистанция
и носенето на маски. Когато се така достигне колективния имунитет, между другото, с този темп на вакциниране, кога това ще се случи според края вас? На годината, може би. А трябва ли отново да се превакцинираме? Какви са данните? Края на другата година, т.е. сега вече първите превакцинирани, имунитета, колко има при тях? Твърде е възможно. Отговор няма на този въпрос, но имайки предвид вакцинирането ежегодно срещу различни други видове вируси, тип А, тип Б, грипните вируси, предполагам, че ще се наложи ревакцинация периодична и за коронавирусната инфекция, ако не изчезне тя въобще. Благодаря ви много за това гостуване и за този разговор. Ще се радвам отново да се видим в нашето предаване, за да направим, надявам се, едно по-добро обобщение след известно време. Ние сега ще продължим в нашето предаване с още коментари за COVID-19, но от икономическа гледна точка, така че останете с нас. Както вече ви анонсирах, продължаваме темата за COVID-19, но по-скоро от гледна точка на икономическите ефекти, които нанесе тази криза, защото продължават и предложенията, заедно и с това и споровете, кои ограничения, свързани с пандемията, да отпаднат и кога. За сега е ясно, че големите ученици ще се върнат в училище по определен ред и график, но кога ще дойде реда на моловете, ще разговаряме с Манол Гогайджиев, председател на Българската асоциация на ритейл центровете. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Кое е последното предложение, което отправяте към институциите и като чувате те пък какво ви казват? Ами, нашето предложение е да отворим незабавно. Възможно най-скоро, защото буквално всеки ден за нас е ценен. И причината да отворим тя е много проста. Ние сме безопасни и в последно време така бяхме нарочени като едни огнищата на вируса, което няма реално емпирични доказателства за това нещо. Е, преди малко професор Богов каза, че има. Навсякъде в Европа това е видно. Да, но това до момента не е показано по абсолютно никакъв начин. Ще дам пример. Във всички околни държави, които са около нас, нали, Румъния, Сърбия, Гърция, дори Гърция, където мерките бяха доста по така засилени, в момента търговските центрове работят. Да, с някакъв сменен режим на работа, с някакви по-малки ограничения, но всички те работят. Нали, което на нас, честно казано, се вижда абсолютно несправедливо спрямо другите търговски обекти, които работят в момента. Мога да кажа със сигурност, че ние не сме по-опасни от тях. Добре, вие при някакви ограничения бихте ли се съгласили? Тоест чухме, например, премиера преди известно време каза да отворят, но без детските кътове. Ами това със сигурност е вариант за нас. Въпросът е да има диалог. Ние многократно сме отправили така запитване към тях да установим ясни стандарти, които да определят дали търговският център или съответно търговски обект е опасен, нали, какви общо взето правила трябва да се спазват, за да можем да отворим. Нали, това е едно от нещата, които вие споменахте. Има варианти да се работи с по-намалено работно време, примерно както е в Сърбия. Нали, това е един от примерите. Мерките, които до момента ние сме взели, инвестициите, които сме направили за противоепидемичните, са много повече от това, което на нас са ни предписани от правителството и до момента ги спазваме. И за нас беше изненада, че бяхме затворени, поради основната причина, че ние многократно бяхме проверявани от тях и не бяха констатирани никакви нарушения. И просто сме озадачени, че продължаваме да седим затворени. Откакто сте затворени, на какви компенсации можехте да разчитате от държавата? От кои се възползвахте? Ами реално, за съжаление, от никакви. И ще дам пример. Програмата, която беше обявена за подпомагане на търговските центрове и съответно на търговците. Специално за търговски центрове, ние като наемодател, ние още предварително ние сме дисквалифицирани от нея, не можем да кандидатстваме. По-голямата част от тях тя така е направена, че не можем да кандидатстваме, защото е направена за малките и средни предприятия.
По-голямата част от големите търговски центрове се водят големи предприятия, защото са част от големи, по-големи холдингови структури. И реално това, което е обявено, че е помощ за моловете, ние дори не можем да кандидатстваме по нея. Също се отнася и за големите марки търговски, които се намират в моловете, които са по същия начин структурирани като нас, те също не могат да се възползват от тази помощ. Тоест никакви държавни средства до момента вие не сте получили? Нито един мол? От големите, които се падат в тази категория, абсолютно никакви. И това, което друго искам да кажа, ние многократно също искахме, имахме други искания от гледна точка на това да имаме поне някакви данъчни облекчения, намаляне на данък сгради, такса смет, отлагане на плащане на ДДС, тъй като има един така много сериозен проблем. Ние в момента по договор с нашите отношения с наймателите сме задължени да фактурираме изцяло найма, тъй като все още нямаме изключени споразумения, нямаме изключени договори. Естествено, очакваме една част от тях да ни бъдат заплатени, просто защото търговците в момента не работят, а сме длъжни да заплатим изцяло ДДС на държавата. Нали, в някои държави, ако не се лъжа, в Гърция, плащането на това ДДС беше отложено с няколко месеца. Нали, ние искаме поне нещо да имаме, с което можем, нали, да не бъдем подпомогнати в момента. Тоест, стои ли въпроса? Добре, оставаме затворени, но държавата ни дава първо, второ, трето. Ами, за нас най-добре е да отворим. Не, напротив, за нас най-добре е да отворим, защото... Ако не се случи това? Ако не се случи това, трябва да имаме нещо наистина ефективно, което да ни помогне, защото до момента не сме видели абсолютно нищо. Служителите, които са в неплатен отпуск, по 24 лева на ден, както се ползват от другите сектори, при вас това възможно ли? Предполагам за търговците, да, това е една от мерките, мисля, че което те могат да кандидатстват. По наши изчисления в сектора, в търговските центрове специално са ангажирани около 60 000 души пряко. Нали, косвено може би уминават над 100 000 всички обслужващи фирми, които обслужват нали, тези търговци. А служителите в моловете, говорим за охрана, там поддържащи фирми, прочие, които те могат да се възползват. Това е проблема, също другия проблем в момента, защото работят една малка част от магазините вътре в търговския център. Съответно, ние плащаме абсолютно след едно работещ мол с абсолютно всички режими и разходи. Поддържаме охрана, поддържаме също всичките мерки, които бяха и преди официалното затваряне на търговските центрове. И това, което искам да кажа, че сами ние като охрана и вътре фирми, които поддържат, те са все още в търговския център и поддържат търговския център. Продължаваме разговора с вас, да. Но нека да включим в него и още една гледна точка. На пряката ни линия е Атанас Димитров, заместник-председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Добро утро, господин Димитров. Все още ли държите на това другата седмица, ако правителството не чуе вашите искания да излезете на национален протест? Сега ние като национална представена организация, Българска ресторантьорска асоциация, имаме малко по-различна гледна точка. Считаме, че диалога все още не е изчерпан и има време до 26-ти да стигнем до някакво компромисно решение. Разбираме тревогите на правителството от гледна точка на новата разновидност на вируса, но сме изключително притеснени от гледна точка на това, че мерките, които предвидени за нашия сектор, изключително много се бавят. До колегите за март, за 11-12 миналата година имаме служители, които все още не са получили компенсациите и обещани от правителството и възнагражденията си. На път сме да закупиме изключително ценни кадри, които вече започнаха да преливат, да напускат нашите редици. И след някоя друга месец ще бъдем изправени пред един остър катарзис, да не може да се справяме с намирането на работна сила. Казахте, възможен е все още компромис. Какъв компромис очаквате и от кого? Какво предлагате? Ако ние бъдем така, да се каже, поемаме тежестта за запазване здравето на всички в държавата, тъй като по наше мнение сме набедени, че едва ли не сме огнищата, където се разпространява тя, а всъщност анализите и от Европа, които идват, показват, че не е точно така. По време на летния сезон и след това показахме, че можем да работим в изключително ограничителен режим и да извършваме нашата дейност без да заплашваме здравето на гостите си и на служителите си. Пак повтарям,
Всичко е въпрос на компенсация. Ако това нещо продължи твърде дълго време, цяла една година, ние не можем, ние то отваряме, то затваряме. Ясно е, вината не е в управляващите в това отношение. Има заболяване, то е тревожно заболяването, но ние трябва да запазим туристическия сектор. И пак опираме по въпроса на компенсациите. Много голяма част от туристическия бизнес въобще не са предвидени и не са изплащани никакви компенсации. Да, има вече уверение от правителството, че всички тези компенсации и средства доста по-бързо вече ще бъдат предвидени до края, до края на месеца ще се получат по сектори. Ние искаме график за изплащане на държавната помощ. Тя, за да може тя да бъде навременна. Искаме да договориме. Ако ще продължава това, до кога трябва, по какъв начин и в какъв срок ще бъдат изплащани компенсациите. Те трябва да бъдат месец за месец. Ние не можем да оставяме хората без средства за препитание и издръжка. Това са цели семейства, това са човешки съдби. Ние трябва да положим изключително грижа за запазване на тези хора. Няма как да стане хората за 11 месец 2020 да получават средства. Сега в момента сме вече в средата, вървиме към втората половина на януари. Как оцеляват? Имаше празници. Айде да забравим, не е празнично времето, но имат семейства. Трябва да има строги правила. Да разбирам, че сте склонни да изчакате, решението на правителството. Склонни сте да видите каква е ситуацията с разпространението на COVID-19, но очаквате финансовата подкрепа от държавата. Така ли можем да обобщим? И тя да бъде своевременна, навременна, ежемесечна, по график. Трябва да има отговорни лица, отговорни институции, които да носят отговорност, ако бъдат забавени плащанията. Също така, искам да отбележа, че ние на 100% подкрепяме исканията на нашите членове и колеги. Те са изключително притеснени и това ги води към протести. Те не работят в момента. Считаме, че това към настоящия момент и забавяне на, на компенсациите и на изплащанията, това е недопустимо. Също така настояваме предвид продължаващата ситуация компенсациите на персонала. Тук не говориме за собственици. На персонала да бъде увеличена, ако прескочиме февруари, от 1 февруари дори да бъде увеличен на 100% от възнаграждението по трудов договор. Кой да ги плаща? Е само единствено държавата ли тези 100% от възнаграждението? Без ваше участие. Само държавата ли да поеме тези 100% от възнаграждението без участието на самия работодател? Така ли да ви разбирам? А самия работодател, той не извършва никаква дейност. Как да... Върху нас лежат наеми, върху нас лежат задължения, върху доставчици неразплатени, ток, вода, парно, отопление. Господин Димитров, само на финала на нашия разговор. Дори поставяме въпроса, наистина колегата преди малко поставя въпроса и за това, че ние дължиме данъци и такси, местни данъци и такси за нещо, което в настоящия момент не ползваме и то не го ползваме по наша вина, а го ползваме за забрана с държавен акт. Тоест ние не можем да ползваме дълготрайните си материални активи, а същевременно плащаме за тях. Разговорът е много дълъг, много сложен и ние настояваме до 26-ти да седнем на масата на преговорите, настояваме за среща с премиера, за да може да решим тези неща. Казвате 26-ти, да разбирам ли, че от Сдружението на заведенията така предупредиха за протест, марш към свободата, както те го нарекоха на 27 януари. Вие за сега няма да се включите в тази протестна акция. Така? Ние за сега, тази седмица, която идва, нашето изпълнително бюро на организацията, заедно с управителния съвет, ще вземе решение точно как ще процедираме, но разчитаме да продължи диалога и нещата да се решат на масата на преговорите без извиване на ръце по този начин, по който те хората го правят, защото вече са изключително притеснени. Да, разбирам. Дори нямат избор, разбирате ли? Благодаря ви за този коментар. Аз искам да подчертая, че не са предвидени, не са изплатени никакви компенсации за една част от туристическата индустрия. Това са изпълнители, аниматори, екскурзоводи, водачи, охранители, ски учители. Редица професии, от които зависи бъдеще на туризма, нямат компенсация към настоящия момент. Как се справят тези хора?
Стойте така на линия, само за да може да продължим и тук разговора в студиото, понеже споменах този протест на 27 януари. Вие ще се включите или говорим за моловете? Ами все още не е обсъждано, както и колегата каза, предстои да го обсъдим вътрешно. Аз мога да добавя само, че в също това, връзка с компенсациите в други държави, примерно в Гърция, държавата поема 80% от наймите, в Чехия поема 50% от наймите, в Румъния се поемат на наймата до 800 000 евро. При нас тук в нашата страна много общини казаха, говорим за ресторантите, сега вие ще кажете за магазините, че там, където са наематели на общински, имам предвид сгради и така нататък, им опростяват наймите, не им взимат наймите. Това практика, която бихте последвали ли? Искате ли? Ние със всеки един наймател, всеки един търговски център има диалогичност и правим компромиси и правим... Има диалогично със сигурност. Проблемът е, че има режийни разходи, които те продължават, независимо от това дали молът е затворен или не. И за това, което казах и нали, преди малко, една голяма тежест върху бюджета, върху търговския център, има този данък сгради, такса смет, който реално ние не го използваме. Тоест, за сега и вие сте на масата на преговорите. Искате... Да, ние искаме да сме на масата, защото до момента нямаме така диалогичност и ние също искаме среща с Бойко Борисов. Господин Димитров, отново към вас с въпроса. Много ви обвиняват, говорим изобщо за пострадалите сектори, че в момента и предизборно използвате ситуацията, за да така имате такива ултиматуми към правителството и че залагате на карта постигнатото до момента. Има ли такова нещо? Тоест, смятате ли, че трябва да изчакате все пак и да не стигате до крайности? Ние за това пледираме да разговаряме. Ние не искаме крайности и просто се дистанцираме от такъв вид. Просто ние не искаме да ескалираме напрежението. Не желаеме изобщо да се замесваме в политика. Нашата работа е изключително браншова, тя е насочена към бизнеса и в тази връзка пак настояваме за разговори. Вижте, ние разбираме сложността на положението. То е изключително сложно. Наистина от Великобритания, от Холандия и от Германия сигналите са тревожни, но все пак трябва да обезпечим и хората, които работят в сектора, за да може той да продължи да съществува и за в бъдеще. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Наше мнение е изключително важен за България този сектор. Последно изречение и от вас. До кога смятате, че може да издържите по този начин? До края на декември. Миналата година, когато беше най-важният месец за всички търговци, когато стоката е сезонна, те на това разчитат и вече е късно. За нас вече е късно. Всеки един ден за нас е важен. Благодаря ви много за това гостуване. Каним ви отново. Разбира се, ще продължим да следим тази тема, особено когато и ако имате разговори, за да видим какви ще бъдат решенията от тук нататък. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с един пореден ваш сигнал, сигнал за вандализъм. Този път е пострадал стадиона в русенското село Червена вода, където неизвестен за сега извършител е обикарал с автомобила си по отребната настилка, но повече за случилото се вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Пламен Иванов. Следи от автомобил има по целия терен на стадиона в Червена вода, на който играе местния Сокол, областен шампион на Русе за 2018 година. Дрифтът е запечатан на камерите за видеонаблюдение на стадиона. Има поставени камери на стадиона. Видяхме, че е влизано правене и дрифт, така наречения дрифт, и МПС-то излезе. Людмил Любенов, който финансира местния футболен клуб и помага за поддръжката на стадиона вече близо 15 години, е силно разочарован от случилото се. Такива грижи, такъв къртовски труд, аз вече в един момент се питам дали въобще се заслужава да се занимавам, защото повярвайте ми, изключително трудно е. Аз претендирам, че сме с един от най-добрите терени, с една от най-добрата база и такива вандали да пречат. Силно съм разочарован, болката е голяма. Не знам, така не може да се продължава. Така футбол, така спорт, просто ми се доплака. Хората, които живеят в района на стадиона, знаят кога е бил дрифта, но са се притеснили да излязат. Не знам кой е влизал, просто много лайче. Това е, когато имате и непознати. Любителят на силните усещания, който е разорал с автомобила си стадиона в Червена вода, обаче все още се издирва. В следващите минути ще говорим още по темата.
колко опасно да се дрифтира в градска среда и къде в България е разрешено. Стела Илиева включваме сега, която е заедно с първата жена дрифт пилот в България. Добро утро, Стела. Добро утро. Както знаете, напълно незаконно е да се дрифтира в града. А сме свидетели на такива прояви доста често и през зимния сезон. До мен тук е Ива Русинова, която е първата жена дрифт пилот в България. Добро утро. Добро утро. Къде всъщност е законно да се извършва такава дейност от страна на шофьорите? Законно е, разбира се, единствено на регламентирано състезание по дрифт. На специално обособено трасе или писта, каквито има 3 или 4 пъти в годината, но няма как да се отиде с стандартна кола. Има технически изисквания и се изискват много преработки. Има ли в България някъде място, където да се извършват тези дейности? Някакви писти? Писта има една единствена, като на нея по принцип дрифта не е разрешен. Състезания се провеждат на летища, които специално за случая се наемат. Реално няма такова място. Истината е, че единственото място е на едно летище, край бивше летище, край Сапарева баня, където всички правят това, тъй като там единствено се изисква разрешение от общината, не е част от пътната мрежа и всеки един може да отиде, дори да си без книжка, да се учиш да караш, там е позволено. С каква кола трябва да сме, когато правим такова нещо? С подготвена, според мен, защото един сериен автомобил, освен ако не е много нов и много спортна версия, той няма да има нужната сила и нужния диференциал, за да може да се получи истински дрифт. Има ли школи за такава подготовка? Да, това е нещо, което е много важно да споменеме. Шофьорските курсове са много малко часове и са просто при тях не те учат как да управляваш различен вид автомобил. Предно, задно и 4x4 предаване. Всичките се управляват по различен начин. Нямаш часове, които да те учат на сняг, на лед, на хлъзгав терен. Затова има школи, както нашата, така и на наши колеги, които се грижат за допълнителното обучение на шофьорите, как да се справят с карането на лед, сняг. А ако искат, дори има и дрифт обучение. Просто нека да го правим на позволените места и с конкретните автомобили. Сигурна съм, че когато се качат на място, което е обезопасено, в кола, която е подготвена, силна, те ще изпитат много по-голям адреналин, отколкото ако се опитват да правят това сами по улиците, където е изключително рисковано. Какъв съвет биха дали на шофьорите? Като цяло на шофьорите винаги дам съвета да бъдат концентрирани, защото когато аз взех книжка, ми казаха, ти взимаш едно оръжие за убийство и само от теб зависи как ще, дали и как ще караш тази кола. Затова бъдете концентриран. Добре, сега с теб всъщност ще покажем как се прави един дрифт. Добре, оставям микрофона и се качвам заедно с теб. После кажете, че жените не са добри шофьори. С тези страхотни умения приключваме тази пряка линия. След това очакваме Стела да ни разкаже и за преживяването си, което със сигурност ще запомни. Огромно парче скала падна на улица в Провадия, като по чудо няма пострадали, но камъкът е разбил оградата на една от къщите. Отломката се откъснала от източния скален венец над града, който се руши. Златка Кръстева живее в къщата, в чиято ограда се спира огромният скален къс. Жената и семейството ѝ са изживели истински шок. За щастие са се отървали само с оплаха и счупена ограда. Аз чух един голям тътен и дори помислих, че е земетресение. Ако беше паднал вътре през оградата, направо ще събър къщата.
Това не е първият случай на срутване на скални маси в района. Подобни сличания имаше и докато екипът ни снимаше репортажа. Камъни с такава големина падат почти непрекъснато от ската и обстрелват къщите на живущите тук. Според експертите, основната причина за честите сличания е голямата денивелация на района и сериозните ерозионни процеси. Скалата над града е силно ронлива. При обилни валежи, при големи температурни амплитуди се получава и нареченото свиване, стягане на земните маси и всичко това довежда до откъсване на каменни блокове. Хората в района живеят под непрекъснат страх, че всеки момент може да се откъсне скала и да удари къщите им. Ето, момента пада. Падна, събори оградата през нощта. Е, гледай колко голям камък седи там. Падат камъни по коли, по пътя, вижте какво е, чудо. И живеем със страх. Да не стане по-голяма бела, да ударим някой. Ето, коли минава, деца, колички, жени, майки с деца. Тая заран почистих, вижте какво е пак. Също. Е сега като почне да се размразява, свачето ще се усили. От община Провадия са информирали Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. Общината няма достатъчно средства за обезопасяване на ската и се надява на спешна помощ от държавата. На този етап не мога да ви кажа на каква стойност. Пак казвам, това е въпрос на проучване, въпрос на проектиране, защото ската е с различна структура и в зависимост от мерките, които ще се предложат за укрепването му, ще бъде определена и сумата, която ще бъде необходима. Градската управа очаква в близките един или два месеца да има решение на проблема, за да не живеят хората в страх. Твърде много забавени, ако има, пак казвам, това е рисков район, в който е силно населен, има постоянно движение. Ние се намираме в подножието на обект от национално историческо значение, крепост Овеч. Туристопотокът е много сериозен, а е сериозно място и за самите хора, които живеят на място. Разстоянието от ската до жилищните сгради е не повече от 6-7 метра. Има скални блокове, които могат да тръгнат и да падат и не се знае в кой момент какво може да се случи. Хората в Провадия искат спешни мерки за обезопасяване на скалния венец, за да могат спокойно да се прибират по домовете си. Изпращате ни още сигнали на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Старт ед БНТ.бг е вашето място също, в което може да ни пишете. След малко започват 100% будни. 100% на будните вече Мария и Стефан. Към тях сега какво сте ни приготвили в днешното предаване? Ами какво сме приготвили? Естествено много интересни неща. Започваме с това какво представлява телемедицина. Част от нашите зрители могат да знаят, но ние съвсем така простичко и подробно ще обясним. А възможно ли е съвсем скоро също така изкуственият интелект и роботите да ни лекуват? Ще си говорим и за една така доста популярна напоследък тема. Живот на показ. Какво кара всъщност блогърите и онези, които се показват по интернет, да споделят личния си живот в социалните мрежи? Разговор с блогър Антуанет Пепе и психолога Александра Петрова. Младен Милев, реставраторът, който вдъхва нов живот на стари автомобили и забравени вещи, ще го видим в едно наистина много любопитно видео. Ще имаме и онлайн уроци по пеене с певицата Роберта. Еми, това е от нас. До 11 ще бъдем заедно. Ние не се притесняваме да споделяме всичко с нашите зрители. Последвайте ни в Инстаграм. Ще ви се видим отново в понеделник. Хубави събота и неделя. Сега следват новините в 9 с Юлия Наева. Хубав ден!